31 глава. Това не може да се случва с мен, рече си Харди. Нима ще загубя делото заради собствената си глупост? Но по всичко личеше, че нещата вървят именно натам, поне за момента. Солтър ги бе събрал в кабинета си, за да обсъдят използването на видеозаписите. Фриман беше на мнение, че защитата не се нуждае от тях, просто защото бе убеден, че въпросът с банката и парите е второстепенен. Но за Харди този въпрос имаше значението на димящ пистолет. Ако съдията реши, че видеозаписите могат да бъдат използвани като доказателства и Солман наблегне на предполагаемия факт, че в петък, независимо по какъв повод, Греъм е бил в банката, Харди разполагаше с доказателство за противното и щеше да го унищожи. В момента обаче тази ситуация изглеждаше малко вероятна. По време на предварителните заседания Драйсдейл и Солман нито веднъж не поставиха въпроса за допускането на видеозаписите в залата, но сега предстоеше разпит на Алисън Ли и те изведнъж решиха, че Харди трябва да докаже легитимността на лентата, откъде идва, какво съдържа, доколко може да се вярва на записаното върху нея. Предложението им към Солтър беше тази лента да бъде отхвърлена. Разполагам с въпросната касета от месеци, господин съдия, каза Харди, изправил се пред писалището на Солтър. Тя фигурира в списъка на официалните ми доказателства и обвинението знае за нея. Господин Солма и господин Драйсдейл имаха пълната свобода да се запознаят с нейното съдържание. А то категорично доказва, че в този петък клиентът ми не е бил в банката и поставя под съмнение един от основните пунктове на обвинението. Ако не беше толкова разгорещен, вероятно щеше да забележи поведението на партньора си. Дейвид Фриман седеше в ъгъла с кръстосани пред гърдите ръце и от цялото му поведение личеше, че се държи настрана от проблема. Един сам по себе си доста обезпокоителен признак. Драйсдейл изглеждаше напълно възстановен след вчерашното си публично избухване. Държеше се спокойно, говореше тихо и убедително. Солма от своя страна трудно прикриваше самодоволството си. Нямаме проблеми с оригиналната касета, господин съдия, каза Драйсдейл. Проблемът е в копието, което притежава господин Харди. Добре, нека използваме оригиналната, прекалено бързо отстъпи Харди. Изненадата е нещо изключително опасно в хода на наказателните дела, а той току-що позволи да го притиснат с нея. От банката ни уведомиха, че оригиналният запис е изтрит, обяви с нотка на триумф Солма. Харди нямаше представа от кога прокурорът е наясно с този факт, нито пък колко време е подготвил удара си. Но в момента очевидно се наслаждаваше от създадената ситуация. Не е изтрит, възрази той, но веднага усети, че истината е точно такава. В момент като този Солма нямаше причини да блефира. Увериха ме, че ще го запазят. Беше разчитал на копието. Дори си направи още един екземпляр, за да го връчи на Драйсдейл и Солма. Любезната управителка на банковия клон госпожица Рейгоса го бе уверила, че ще запазят оригинала и той нямаше причини да се съмнява в това. Разбира се, ние пожелахме да сверим копието на господин Харди с оригинала, ваша светлост, рече звладяващо спокойствие Драйсдейл. Но в банката явно бяха изтълкували погрешно молбата му и въпросната касета е била използвана отново. Харди притисна слепоочията си с длани. Не, това не може да бъде. Нещата опираха до собствената му небрежност, нямаше на кого да се сърди. Ваша светлост, мога да ви уверя, че моето копие не е манипулирано по никакъв начин и отговаря напълно на. Не е така, ваша светлост, безцеремонно го прекъсна Солма. Въпросният запис може да е всякакъв. Няма дата, няма маркировка за часовете. Ще призова госпожица Рейгоса, държеше на своето Харди. Тя под клетва ще потвърди, че записът е бил направен от оригиналната касета. Уви, господин Харди, усмихна се пренебрежително Солма и Харди изведнъж изпита желанието да му тресне един в мутрата. Записът не е бил направен от госпожица Рейгоса, а от някой си Хуан Хавиер Гонзалес, който вече се намира в родния си Хондурас, след като властите открили нередности в положението му на емигрант. Ах ти мръсно! Виж какво, Дис, спря го с вдигната ръка Драйсдейл и по този начин му спести допълнителните усложнения. Дори да оставим на страна техническите причини, поради които касетата ти не може да бъде приета, записите върху нея трябва да покриват 3 работни дни или 24 часа, нали така? Това е известно на всички, кимна Харди. Но твоите записи продължават точно 22 часа и половина.
Тоест, час и половина липсва. Харди прекрасно си спомняше как, обзет от нетърпение, бе пренавивал лентата, за да попадне на онова, което щеше да му свърши работа. За разлика от Солма, който очевидно бе успял да се пребори с отекчението. Освен че е изтрил оригинала, споменатият Гонзалес не е имал физическата възможност да ти предостави пълен запис, приключи Драйсдейл и се обърна към Солтър. Господин съдия, нямаме основание да приемем споменатата касета за веществено доказателство, още повече, че тя не доказва нищо. В тона му липсваше самодоволството на Солма, но думите бяха достатъчни. Харди усети пръстите на Фриман върху рамото си. Старецът бе станал от мястото си тихо и напълно незабелязано. Солтър беше чул достатъчно и постанови, че касетата се отхвърля като веществено доказателство. Ентусиазмът, с който Гил Солма започна разпита на следващите свидетели, беше особено дразнещ на фона на току-що претърпяното поражение. Колко много разчитах на тези записи, горчиво поклати глава Харди. Какъв глупак съм бил. Беше четвъртък след обед, Солма очевидно беше близо до финала на обвинението. От самоувереното му поведение можеше да се заключи, че едва ли е усетил раните, които успя да му нанесе Харди. Алисън ли започна показанията си нервно, също както по време на разговора си с Харди в банката. Солма беше вежлив и внимателен, задавайки стандартните си въпроси, име, професия, место работа и така нататък. После премина върху същността. Госпожице ли, познавате ли обвиняемия Греъм Русо? Да. Той е клиент на банката, в която работя. Доволен и преливащ от самоувереност, Солма бавно пристъпи към работната си маса, взе лист хартия и го включи в списъка на доказателствата. Госпожице ли, бих ви помолил да разгледате веществено доказателство номер 14 и да кажете дали този документ ви е познат. Момичето пое листа и бързо го огледа. Да, кимна то. Това е формуляр, който клиентите ни попълват преди да получат достъп до касетите си. Вие видяхте ли обвиняемият Греъм Русо да попълва подобен документ? Да. Ентусиазмът на Солма достигна нови висоти. А длъжни ли са вашите клиенти да слагат дата и подпис на тези формуляри, госпожице ли? Попита с усмивка на превъзходство той. Да. Но в случая с този документ, господин Русо не го е сторил. Не. Вие напомнихте ли му да го стори? Да. Но въпреки това той не го стори, така ли? Харди скочи на крака. Свидетелката вече отговори на този въпрос, ваша светлост. Солтър вероятно му съчувстваше, а и думите му не струваха кой знае колко като възражение. Това е вярно, кимна той. Възражението се приема. Продължавайте нататък, господин Солма. Младият прокурор очевидно бе решил да засегне и най-незначителните детайли. Обвиняемият даде ли ви някаква причина, поради която не слага датата върху формуляра? Попита той. Не. Каза, че ще я сложи по-късно и аз се съгласих. Но после видях, че не го е направил. И тъй нататък, и тъй нататък. Когато Харди пое свидетелката, нещата вече бяха ясни. Греъм Русо се появил в клона по някое време в петък след обед и е оставил нещо в касетата си. Изглеждал нервен и бързал. Лишени от видеозаписите, адвокатите на обвиняемия бяха принудени да сменят тактиката в движение и да използват варианта, предложен от Дейвид Фриман. Обзет от нереално, почти отчаяно спокойствие, Харди бавно се изправи в средата на съдебната зала. Госпожице ли, започна с усмивка той. Вие заявихте, че през въпросния петъчен следобед Греъм Русо се е появил в банката с някакво куфърче. Случайно да сте зърнала съдържанието на това куфърче? Нервността на Алисън се завърна. Преди да отговори тя се размърда в стола и хвърли кос поглед към заседателите и Солма. Никога не съм казвала подобно нещо. Аз също, продължаваше да се усмихва Харди. Говореше спокойно, без заплашителна интонация, сякаш двамата просто си бъбреха. Но сега ви задавам този въпрос и ви моля да отговорите. Видяхте ли съдържанието на куфърчето? Не. Дори за малко. Не. Изобщо не съм го видяла. Значи не знаете какво е имало в това куфърче и дали изобщо е имало нещо в него. Така ли? Използва кратката пауза, за да хвърли поглед към бокса на заседателите. Прост и ясен, въпросът очевидно предизвика реакцията, която беше предсказал Фриман. Появата на дълбока пукнатина в една от основните хипотези на обвинението, свързани с деня, в който беше умрял Сал.
Неколцина от съдебните заседатели изправиха гърбове, на лицата им се изписа жив интерес. Алисън ли кимна в знак на потвърждение? Наистина не е знаела нищо за съдържанието на куфърчето. Харди се опитваше да подчертае, че нищо не доказва хипотезата на прокуратурата, а именно, че Греъм е прибрал в касетата си бейсболните картички и парите на Сал. Никой не можеше да докаже, че той е депозирал в банката каквото и да било в месеците след смъртта на Сал. Той самият вярваше напълно във версията на Греъм, парите и картичките действително са били в куфърчето, откъдето са били прехвърлени в касетата. Но това е станало в четвъртък, една истина, която не носеше полза за клиента му и той без колебания и обърна гръб. Същевременно нямаше никакви намерения да остави нещата така. Някога имала ли сте възможност да надникнете в касетата на господина Русо? Извърна се към свидетелката той. Не, поклати глава ли. Клиентите ни ползват отделно помещение. В такъв случай бихте ли могли да кажете колко време са престояли в касетата споменатите пари и бейсболни картички? Алисън ли нерешително замълча. Очите й се извърнаха към бокса на заседателите, устата й се отвори и затвори. Не зная това, промълви най-сетне тя. Седмици. Възможно е. Месеци. Не мисля. Харди получи това, което искаше. Заседателите имаха съвсем основателни причини да се съмняват, че Греъм е убил баща си и е хукнал да скрие парите му в банката. Самочувствието му започна да се възвръща. Помните ли, че ние с вас разговаряхме? Премина към следващата си цел той. Беше някъде през май. Да, разбира се, кимна Алисън и в очите й се появи предизвикателен блясък. А помните ли какво ми казахте? Настоятелно я изгледа той. Че според вас Греъм Русо е идвал в четвъртък. Не е точно така. Казах, че не съм сигурна дали е било в четвъртък или в петък. Или лъже, или просто не може да си спомни, рече си Харди и реши да опита още веднъж. Значи не си спомняте, че казахте четвъртък, така ли? Не. Много добре, госпожице ли, кимна той, направи малка пауза и добави. Значи твърдите, че господин Русо се е появил в банката в петък. Така ли? Да. Наистина беше в петък? Очевидно в полицията бе повтаряла това толкова много пъти, че вече си вярваше. Ясно ли си спомняте, че беше петък? Да. Добре. След като толкова ясно си го спомняте, може би ще ни кажете и часът, нали? Ли се замисли за миг. Беше следобед. Но кога по-точно? В ранния следобед, в късния? Не му харесваше това, което прави, но свидетелката се държеше прекалено предпазливо и очевидно започваше да се дразни. Късният следобед. Отсече с предизвикателство в гласа тя. След 3 часа, след 4? Не зная точно, но беше към края на работния ден. Точно така, рече си Харди. Към края. Но не в петък, а в четвъртък. Беше успял да я закове. Заседателите ще бъдат информирани, че в петък след обед Греъм е бил на работа. Сигурна ли сте, че става въпрос именно за края на работния ден? Попита на глас той. Нали ви казах? Сигурна съм. След 3. Положително. След 4. Може би. Всъщност, да. В петък, така ли? Да, в петък. Почти изкрещяли, изкарана извън нерви. Нали вече го казах? Този път в усмивката на Харди нямаше нищо престорено. Казахте го, госпожице ли, кимна той. В петък след обед, след 4. Благодаря ви, нямам повече въпроси. Солтер кимна и се извърна към банката на обвинението, чието обитатели бяха доста помръкнали. Солма стана на крака. Нямам допълнителни въпроси към свидетелката, обяви той, после, след кратка консултация с Драйсдейл, добави, ваша светлост. С това приключихме процедурата по разглеждане на фактите и доказателствата на обвинението. Върна им го. Доволно въздъхна Харди. Тъпкано им го върна. След провала с видеозаписите, чувството беше особено приятно. Позволи си да пусне една пренебрежителна усмивка по посока на Солма, а в главата му се появи една табела, която бе зърнал на улицата, окачена върху тежък мотоциклет. Този Харли принадлежи на един ангел на ада. Ако не вярваш, пипни го. Сладка работа, рече Греъм. Съдебното заседание беше приключило и тримата отново се бяха събрали в транзитната килия. В петък след 3 бях на работа и мога да го докажа. Тия спипа, Дис. Май да, съгласи се Харди.
Само дето това няма никакво значение, обади се Фриман. Беше седнал на масата и поклащаше крака. Йода е тъжен, рече Грэм. Йода е нещастен. Не съм нещастен, отвърна Фриман. Шоуто беше добро, но, както вече казах, безполезно. Ако бях на мястото на Солма. Не, не искам да съм на мястото на Солма. Ако бях на мястото на Драйздейл, аз просто бих променил акцента. Има достатъчно време, за да привлече заседателите на своя страна. В какъв смисъл? Попита Харди. О, не знам точно, в какъвто и да е. Ще ти дам един пример. Грэм знае комбинацията на сейфа и е сигурен, че Сал никога няма да надникне в него. Просто издебва когато баща му не е в стаята, прибира парите и ги внася в банката. Няма значение кога точно е станало това. Но на 9 май Сал отваря сейфа и вижда, че парите ги няма. По тази причина същата сутрин звъни на два пъти на Грэм. По тази причина Грэм веднага тича в жилището му. По тази причина го убива. Изтеклата седмица бе дала на Харди малко поводи за радост и в момента той съвсем не беше склонен да се откаже от радостта на малката си победа. Не съществуват никакви доказателства в подкрепа на подобна теза, рече. Абсолютно вярно, светна лицето на Фриман. Точно това е тезата ми, нищо не е доказано. Липсват твърди улики и доказателства, а Солма просто ви предизвиква и двамата в някакво шибано състезание. Не се поддавайте, никакво състезание не ви трябва. Аз просто изпитах наслада, въздъхна дълбоко Грэм. Беше ми приятно да гледам как присъстващият тук господин Харди рита няколко задника. Не ме разбирай погрешно, Грэм, продължи Фриман. Едва ли някой обича фойерверките повече от мен. Но тук не става въпрос за фойерверки, а за доказателства. Нито за миг не бива да забравяме това. Дис, още тази вечер трябва да напишеш 11-18 и да го връчиш на Солтер. Така утре ще можеш да го вкараш в дневния ред. Имаше предвид едно рутинно искане, до което прибягваха всички защитници по наказателни дела преди началото на своите пледуарии. То бе свързано с член 1118, алинея 1 на наказателния кодекс на Калифорния и се наричаше искане за незабавно снемане на обвиненията. Юридическото основание за подобно искане обикновено е неспособността на обвинението да представи достатъчно убедителни доказателства за вината на подсъдимия. Вероятно поради тази формулировка почти всички съдии го отхвърляха. Разбира се, Харди не беше забравил за 1118, но имаше чувството, че в случая подобно искане няма да бъде нищо друго, освен губене на време. Няма смисъл, Дейвид, обърна се към партньора си той. Солтер твърдо ще го отхвърли. При създалата се шумотевица около делото просто няма как да издаде оправдателна присъда. Прав си, кимна Фриман. И аз съм на това мнение, но понякога стават странни неща. Кога по-точно? Закачливо се усмихна Грэм. Никога не бива да изпадаме в плен на самодоволството, слезе от масата Фриман. Изкушавам се да цитирам великия Йоги Бера, който казва, понякога нещата не приключват, дори и когато е сложена точката. Това не го е казал Бера. Заяде се Грэм. Не е ли? Изненада се Фриман. Мисля, че го е казал, поне приблизително. Оставям ви да разрешите този титанически спор, вдигна куфърчето си Харди. Аз отивам да напиша шибаното искане. Беше четвъртък, малко след пет. Харди влезе в приемната и мина покрай Филис, която говореше по телефона и не му обърна внимание. Погледна към солариума с надеждата да види някой, но всички сътрудници бяха в остъклените си канцелари и прилежно се трудеха. А може би и го избягваха. Вероятно вече са чули за удара на Мишел и собственият му идиотизъм, вероятно вече го съжаляваха и го смятаха за вечния губещ. Така или иначе, никой не го посрещна, никой не го поздрави. Той се помъкна нагоре по стълбите, носейки куфърчето си така, сякаш вътре бе сложил въжето, с което възнамерява да се обеси. Прахта беше навсякъде, особено видна по гладките повърхности. Прозорецът не беше отварен поне една седмица. Включи настолната лампа, една антика с зелен абажур, която му беше останала от времето, когато работеше вкъщи, а за кабинет използваше сегашната стая на Бек. После се обърна и широко отвори прозореца. От към улица се търгулъхна миризмата на изгорели газове и прясно изпечено кафе, примесена с едва доловимия дъх на миди и раци. Градът живееше обичайния си живот. В центъра на писалищния плот лежеше писмото на Мишел.
Той се отпусна на стола и го отвори. Нищо ново. Започна да го чете за втори път, после изведнъж го смачка на топка и го запрати към кошчето. Не улучи. Прекара длан по плота, след нея остана ясно видима ивица. Точно там си качи краката. Нямаше представа за хода на времето. Мозъкът му спря, или поне не действаше по обичайния начин. Просто си почиваше, макар и не съвсем. Бе включил на зареждане, ослушваше се да долови нещо, опитваше се да усети друго. Не беше сигурен. Може би трябва да остави фактите да се подредят сами. А после да отсее ненужното от тях и да се концентрира върху основното. Но нещо му пречеше. Нещо важно, с тежест. Нима започва да забравя? Разбира се, винаги го е правил. Не можеше да види убийца на Сал Русо, макар че много му се искаше. Даваше си сметка, че това скоро ще му потрябва. Че без него няма как да спечели делото. В съдебната зала бе анализирал купища факти, бе извлякал максимална полза от тях. Но му трябваха още. Най-неприятно бе чувството, че вече е докоснал това, което има решаващо значение, но не може да го идентифицира. По тази причина зъбните колела в мозъка му бяха блокирали. Не можеше да направи дори крачка напред. Навън незабелязано притъмня. Харди се завъртя към прозореца, заедно с стола си. Небето над покривите и дълбоките кладенци на улиците имаше тюркоазен цвят. Дългият низ от коли долу не се виждаше. Зелената банкерска лампа хвърляше ярък кръг светлина върху плота, останалата част от стаята тънеше в здрач. Стана и пристъпи към дъската за дартс, издърпа трите стрелички и започна да ги хвърля, въпреки сгъстяващия се мрак. Сара винаги се беше гордяла със своята твърдост. Но през двата дни след признанието и пред света, че вярва на Грем, тя на няколко пъти бе на прага на сълзите. Не само заради партньора си. Бе работила упорито и всеотдайно, за да получи изказаното през зъби одобрение на колегите си. С зъби и ногти се беше борила, за да бъде приета в мъжкото им царство и почти беше успяла. Но сега всичко свърши. След материала на Джеф Елиот, озаглавен едно да, което разтърси града, тя бе привикана в канцеларията на Глицки. Лейтенантът прояви изненадваща охота да я изслуша, въпреки че поведението й беше срам за службата. Тя обясни как е стигнала до заключението си. Сбито, с кратки изречения. Сал Русо действително е убит, но това не е работа на сина му. Призна, че е разговаряла с него насаме, първо на стадиона, после и по време на интервюто му за списание Тайм. Изрази твърдото си убеждение, че тези разговори са и донесли полза. Всичките лъжи на Грем, многобройни и на пръв поглед добре обмислени, са се родили по обичайния начин, от един първоначален импулс. А после, както повечето лъжи, са започнали да се умножават, всяка нова оправдаваща предишната. Но той не е убил Сал. Това е сторил някой друг. Глицки седеше отпуснат в стола си и мълчеше. А когато проговори, гласът му беше толкова тих, че тя се принуди да напрегне слух. Сержант, ако всичко това се окаже налична основа, или вече е налична основа, нещата ще бъдат ясни. Ти ще си прецакала партньора си, отдела и лично мен. Разбираш ли? Сара почувства как и прилошава. Глицки зна и тя е покойник. Но лейтенантът отказа да продължи по тази писта. След дълго мълчание той изпусна въздуха от дробовете си, изправи гръб и тихо попита. Още ли имаш желание да откриеш убиеца? Това беше ясен знак, че ако успее, той ще забрави за този разговор. Глицки пусна официална заповед, която даваше право на Сара да работи върху делото Русо. Това сигурно щеше да му създаде проблеми с административния отдел, но тя тъй и тъй работеше по това дело, нека поне го върши на законно основание. Същевременно и наложи строги ограничения, защото съвсем не беше склонен да попадне под ударите на Дин Пауъл и неговата гвардия динозаври. Нещо, което неминуемо щеше да се случи, ако се разчуе, че въпреки хода на делото, полицията проверява свидетелите и може би търси друг обвиняем. Тя започна с Джордж Русо. Когато се разкри пред Харди и започна да му помага, вече на няколко пъти бе оглеждала викторианската къща на Джордж на Буш Стрит. Заключението й беше, че този човек няма личен живот. От баща си беше наследил буйният и раздразнителен нрав. Съвсем спокойно би могъл да отскочи до Сал и да му види сметката през някоя от обедните си почивки. Особено ако е убеден, че поведението на Сал причинява страдания на майка му и нарушава спокойствието. Но във всички останали отношения Джордж беше чист. Фактът,
че е определен за наследник на една солидна банкова империя, определяше и поведението му. Не поддържаше никакви контакти извън затворения си свят и Сара бързо стигна до заключението, че ще си губи времето, ако продължава да го следи. Но тази вечер реши да направи още един опит, може би защото и липсваха алтернативи. Марсел я стовари пред палатата с неприкрито облегчение, тя взе собствената си кола, паркира близо до банка Бей Уест на Маркет Стрит и зачака. Както винаги, Джордж беше отличен обект за проследяване. Беше едър, с хубави дрехи. Въпреки необичайно топлото за средата на септември време, той носеше кашмирен опел той огромно, забележимо от цял километър бомбе. Напусна банката малко след 6 и тръгна пеша. Натикал ръце в джобовете на кашмиреното пълто, той извървя няколко пресечки с равна крачка, без нито веднъж да се огледа. Навлезе в района на Тендерлойн, както винаги гъмжащ от пияници, проститутки и сводници. Сара започна да се чуди на къде е тръгнал, този квартал решително не фигурираше сред местата, които му допадаха, после всичко си дойде на мястото. Джордж влезе в един малък, но скъп френски ресторант на Полк Стрит, зае една маса до прозореца и си поръча вечеря. Не й оставаше нищо друго, освен да го изчака да свърши и да види какво ще прави после. Часът беше 8:30. Отпусната в тихото и затворено пространство на колата си, Сара изведнъж усети напора на сълзите. Изтощението я убиваше. Вече трети месец не беше оставала насаме с Греъм. Нито веднъж не намери време за физически упражнения. Почти беше забравила интимните си контакти с този мъж. Беше ли ги имало в действителност? Имаха ли въобще някакъв смисъл? Дали любовта им ще жива и след като Греъм излезе от затвора? Разбира се, ако изобщо излезе. Това беше мисълта, която се стараеше да избягва на всяка цена, просто защото се плашеше от нея. Греъм може никога да не излезе на свобода. Може би Харди и Фриман не ще могат да му помогнат, тя самата, също. Греъм имаше всички шансове да прекара остатъка от живота си в затвора. Какво ще стане тогава с нея? Как би могла да бъде полицай, след като системата, на която беше дала клетва за вярност, съсипва личния ти живот? Глицки не й каза нищо ново, тя знаеше, че отдавна е преминала отвъд чертата. Но какво би могла да прави, ако престане да бъде полицай? От отговора на този въпрос я спаси Джордж, който напусна ресторанта и пое обратно към банката. Отключи колата си, паркирана на едно от запазените места на Бей Уест, качи се вътре и подкара. Сара се приготви да го проследи по обичайния му маршрут до дома, но той внезапно зави надясно и наново се насочи към Тендерлойн. Отдавна се беше мръкнало, поставените доста нарядко улични лампи хвърляха мъждива светлина. Джордж караше бавно по Еди Стрит, стигна Полк и зави надясно, насочвайки се към покрайнините на града. Нов десен завой, после още един. Очевидно правеше кръг. Сара внезапно разбра за какво става въпрос и пулсът ѝ се ускори. Джордж обикаляше с определена цел. Включи радиостанцията, изчака гласа на диспетчера и забързано каза. Моля веднага да ми изпратите една патрулна кола. Намирам се на... Когато Джордж спря и жената се настани на седалката до него, тя вече беше готова. Изчака го да отбие в една тъмна уличка и заповяда на патрулната двойка да действа. Паркирала плътно зад полицейската кола, тя видя как униформените се приближават до колата на Джордж и чукат на стъклото. Застанали от двете и страни, те включиха фенерчетата си и осветиха сцената, разиграваща се в купето. Най-накрая имаше за какво да се залови. Ченгетата поведоха проститутката към черно-бялата патрулна кола, паркирана на 50 метра по-нагоре. Сара бе притиснала Джордж до страничната врата на колата му. Реши да поеме този риск, изхождайки от предположението, че и при нормални обстоятелства той едва ли би я познал, да не говорим за момента, в тъмното, парализиран от ужас. Подготвен за сеанса, той бе свалил кашмиреното си пълто и сега очевидно зазнеше на вятъра. Това ще му се отрази добре, рече си тя. Отвори портфейла му и измъкна картата за самоличност. Джордж Русо. Знаете ли, че законът забранява да вземате проститутки от улицата? Той реши да опита един малък блъф. Тя е моя приятелка. Сара се усмихна, после се обърна и извика по посока на отдалечаващите се полицаи. Хей, момчета! Човекът твърди, че мадамата му е приятелка. Попитайте я как му е името. Обърна се към задържания и хладно добави, готова съм да се обзаложа, че няма да познае, Джордж. А вие знаете ли нейното?
Джордж гледаше като уплашен жребец, очите му търсеха нещо в мрака зад гърба й. Хайде, Джордж, подкани го Сара. Опитайте. Как се казва момичето? Линда, Джули. Тя го праща по дяволите. Извика единият от полицаите при патрулната кола. Изобщо не го познава. Чухте ли? Усмихна се Сара. Щях да спечеля баса. Добре де, какво толкова? Окупи ти се, Джордж. Най-много да ме глобите. На този етап Сара би могла да изгуби много време, за да му създаде дребни неприятности, но тя отдавна знаеше какво иска и си беше подготвила съответната лъжа. Знаете ли, Джордж, от известно време насам е в ход една нова програма за борба срещу уличната проституция, започна тя. Това неприятно явление непрекъснато се разраства, а такива като вас се измъкват без последици. Затова е взето решение снимките на уличните сладострастници да бъдат публикувани в печата. О, не! Никога не съм чувал за подобно нещо. Сега чухте, нали? Става въпрос за нова програма. Не мога да си позволя това. За съжаление нямате избор, отсече Сара и многозначително докосна пистолета на кръста си. Моля, последвайте ме. Къде? В колата ми. Паркирала съм и там, зад патрулката. После отиваме в центъра, познайте точно къде. Арестуван ли съм? Тя му отговори с заплашително мълчание, което даде бърз резултат. Ви вижте, запелтечи Джордж. Това е изключено. Не можете да ме арестувате за незаконна проституция? Не ми пука какво казва момичето, но тя наистина е моя приятелка. Искам да се свържа с адвоката си. Ще ви дам тази възможност веднага след като пристигнем в съдебната палата. Подхвърли Сара. Той окончателно се предаде. Вижте. Не бихме ли могли да се разберем тук, на място? Може би ще. Не си утежнявайте положението, Джордж. Отряза го тя. Опит за подкуп на полицейски служител също се квалифицира като престъпление. Ще приема, че не сте бил наясно с този параграф на закона, окей. А сега да вървим. Не, моля ви. Хей, момчета. Повиши глас Сара. Единият от полицаите вдигна глава и бавно тръгна към тях. Всичко ли е наред, инспекторе? Тя вдигна ръка да го задържи на разстояние. Само още една минута, окей. Просто стой наблизо. Извърна се към Джордж и студено заповяда. Обърнете се и сложете ръцете си зад гърба. Ченгетата предложиха да го вкарат на задната седалка на патрулката, която беше отделена с предпазна мрежа, а вратите й се отваряха само отвън. Но Сара беше инспектор в отдел убийства, следователно техен началник и те добре знаеха това от номера за свръзка 14 на, който им беше дал диспетчера. Затова изпълниха заповедта и без никакви възражения, да откарат проститутката една-две пресечки по-нататък и да я пуснат. А клиентът ще остане за кратък разпит в нейната кола, тъй като е важен свидетел на тежко престъпление. И тъй, Джордж се озова на задната седалка в колата й, окован в белезници и треперещ от студ или страх, а най-вероятно и от двете. Сара се настани на шофьорското място и бавно се обърна да го погледне. Предлагам ти сделка. Заряза официалният тон тя. Търговец по рождение, Джордж присви очи и цял се превърна в слух. Сара не го остави да чака. Интересува ме брат ти, рече. Грем. Очуди се Джордж. Какво общо има той? Има. Ще разбереш точно какво, когато ми кажеш къде си бил в деня на убийството на баща ти. Майната ти. Изгледа я с гневно презрение Джордж. Откъде на къде? Сара го дари с един тежък и продължителен поглед, после се обърна и завъртя стартерния ключ. Чакай малко. Ще говорим в палатата. Не, не искам. Аз само. Направи се на задник, така ли? Да, да. Съжалявам. Какво искаш да знаеш за Грем? Нищо, отвърна тя и изключи мотора. Но искам да знам всичко за теб, защото Грем не е убил баща ти. Баща ми е жив и здрав, възрази Джордж. Всеки ден работя с него. Имам предвид Сал. Хладно уточни тя. И ако още веднъж се направиш на умник, този разговор приключва, ясно ли е? Джордж не изглеждаше уплашен, но все пак кимна. Добре, Грем не е убил Сал, рече. Но какво от това? Значи някой друг е свършил работата. Моята задача е да елиминирам заподозрените един по един. Той се облегна назад, страхът в очите му се стопи и отстъпи място на хладната пресметливост.
Предстоеше му сделка, а той беше майстор на сделките. Не можете да мислите, че аз имам нещо общо с това. Дори не зная къде е живял Сал. Това е твое твърдение, но истината може би е по-друга, изгледа го продължително Сара. Защо тогава си отказал да обясниш на адвоката на Греъм къде си бил? Защото си е моя работа, която не засяга никакви адвокати. Отсече Джордж. А вие, ченгетата, изобщо не сте ми задавали такъв въпрос. Добре, да приемем, че си прав. Но сега ти го задавам. Казваш къде си бил и си свободен. Край на премеждията ти тази вечер. Но ако откажеш, ще направя рапорт за инцидента и скоро ще видиш физиономията си във вестника, ясно? Сара изчака думите и да достигнат до съзнанието му, после леко се приведе напред. Виж какво, интересувам се къде си бил и това е всичко. Но ако ме излъжеш, ще имам всички основания да те смятам за заподозрян в убийство. А това означава, че всяка твоя стъпка през последните няколко месеца ще бъде проверена и внимателно анализирана. Аз не съм. Изслушай ме до край, спря го Сара. Ако ме убедиш, че действията ти през въпросния ден нямат нищо общо с смъртта на Сал, всичко спира до тук. Забравяме за тази вечерния инцидент, забравяме за мнимата ти приятелка. Всичко приключва. Няма да пишеш рапорт, или каквото е там, така ли? Няма. Баща ми не трябва да научи за това. В никакъв случай. Трябваха и няколко секунди да проумее, че Джордж има предвид Леланд, а не Сал. Няма, обеща тя. Но Джордж веднага побърза да прояви отвратителния си нрав. Как мога да съм сигурен? Заядливо попита той. Няма начин, Джордж, усмихна се с опасен блясък в очите Сара. Но положението ти едва ли ще е толкова неприятно като сегашното. Постара се да придаде непринуденост на гласа си, усещайки, че ще спечели, само ако разиграе картите си точно и без никаква грешка. Тук тежката артилерия не вършеше работа, трябваше просто да го боцне, където трябва. Всичко е много просто, Джордж. Няма какво да губиш, затова започвай. Джордж преглътна, затвори очи и промърмори. Бях в Митчел Брадърс. Къде? Той обясни. Години наред братята Митчел били царете на порнографията в района на Сан-Франциско. После единият застрелил другия и империята рухнала. Но театър Митчел Брадърс, който се намирал на няколко преки от банката Бей Уест, останал да действа под първоначалното си име. По отношение на развлеченията, които се предлагали там, театърът безспорно бил на светлинни години от гаделичкащата голота на туристическите секс-шопове по Норд Бич. Там имало актове на живо, частни кабини за наблюдение, перверзни от всякакъв вид. Изобщо, страхотно място. Всичко опира до шибания ми късмет, унило промърмори Джордж. Един единствен път отидох там и точно в този час Сал е убит. И съответно целият град изгаря от желание да научи къде съм бил. А ако Леланд разбере. Главата му мрачно се поклати и той ще ми отреже квитанцията, също като Сал. Това наистина ще бъде краят. Краят на какво? На живота ми, на кариерата ми, на всичко, за което ме е подготвил. Но защо тогава си рискувал? Принуди се да попита тя. Защо рискува и тази вечер, с онова момиче? Защо просто не си намериш приятелка? Няма начин. Мъчително въздъхна Джордж. Леланд никога няма да. Няма да я одобри, да я хареса. Нямам право на грешки, поклати глава той. Сара се опита да го разбере. Очевидно този човек обвиняваше себе си, смяташе се за виновен, че никой не го харесва. Едва ли си даваше сметка кой го е направил такъв, но реалността го притискаше с железен умрук. Беше зрял мъж с съответните мъжки потребности, но изпитваше ужас от представата, че може да бъде отхвърлен и това му пречеше да задоволява нагоните си по нормален начин. Стана и тъжно, в гласа й се прокрадна топлинка. Страхувам се, че не живееш на подходяща планета, Джордж. Тук, на тази земя, всички правят грешки. Те са позволени, защото са част от живота. Не и за мен. Процеди той. Ти нищо не знаеш. Защитните му рефлекси бавно се завръщаха. Тялото му се изправи на седалката, очите му отново се присвиха, тъжното изражение напусна лицето му. Ето къде бях, рече той. Нали това искаше да знаеш? А сега кажи дали сделката ни е в сила. В сила е, кимна Сара. Няма да кажеш на баща ми, така ли? Няма.
но рано или късно ти пак ще попаднеш в подобна ситуация, Джордж. И той ще разбере. Няма, тръсна глава Джордж. Спирам до тук. Май ще го стори, рече си Сара. Въпреки, че беше виждала и други млади мъже, депресирани като него. Но тя не му беше адвокат и нямаше никакво намерение да му дава съвети. Достатъчно беше, че бе изпитала съчувствие към него, макар и за кратко време. Някой ден ще се промени, или ще се пръсне, друг начин няма, добави мислено тя. Защото алтернативата е страшна, един нещастен живот, подчинен на мисълта за парите и забранените играчки. Но това не е моя работа. Все още не знаеше как може да провери алибито на Джордж, но по всичко личеше, че този човек и беше казал истината. А това решаваше един от най-неотложните й проблеми. За съжаление обаче, не решаваше проблемът на Грем. 32 глава. Обонянието му улови аромата на пържен бекон, миг по-късно усети устните на Франи върху бузата си. Изключих будилника и те оставих да поспиш още половин час, прошепна тя. Ти си моят спасител. Знам. Ела да закусиш, после ще се облечеш. Часът беше 6 без четвърт. Харди обу едни дънки и нахлузи някаква фланелка. От прозореца на спалнята смътно се виждаха очертанията на оуклантските хълмове, някъде зад тях все още се спотайваше слънцето. На масата в кухнята димеше огромна чаша кафе, в чинията до нея изпускаха аромат 6 ивици бекон с бъркани яйца, имаше още английски вафлички и мармалад. Той много обичаше мармалад, но по неизвестни причини все забравяше да го опита. Споменах ли вече нещо за спасители? Дръпна един стол Харди. Тя се усмихна. В колко се прибра с нощи? Някъде към 12:30, един. Написах искането, но Солтер. Тя го спря, покривайки ръката му с длани. По-късно ще ми разкажеш за делото. Сега яш. Той затвори очи и се усмихна. Права е. Добра идея, рече. Понякога всичко, от което се нуждаем, е една добра идея. В 7:30 сутринта от към алеята се появи фигурата на бегач в спортно облекло. Облечен в тъмен костюм и синя вратовръзка, Харди чакаше при автоматичната бариера на паркинга зад Федералния съд. Здравата е изпотен, Джиоти спря едва на метър от него. Не беше очаквал някой да наруши редовната му обиколка на квартала, още по-малко пък адвокат в работен костюм. Добро утро, господин съдия. Джиоти дишаше тежко, но все пак успя да го поздрави с нещо като усмивка. Изтече около секунда, преди да го познае. Ранобуден сте, господин Харди. Харди имаше чувството, че вече е пладне. Налага се, отвърна той. До 8 трябва да депозирам в палатата един официален иск. Спомних си, че редовно бягате за здраве и реших да ви хвана преди това. За съжаление не толкова редовно, запъхтяно рече Джиоти и махна по посока на вратата зад тях, която незабелязано се беше отворила. Човек от охраната, или пък в джоба му има дистанционно? Безмълвно се очуди Харди. Ще влезете ли? Не, благодаря, окопити се той. Ще ви отнема само минутка. Добре, казвайте. Чували сте Сал да споменава името Синглтери? Джоан Синглтери. Това беше зъбното колело, което блокира мисловните процеси в главата му с нощи. Месеци наред двамата с Греъм бяха разсъждавали за непознатите страни от живота на Сал, за таинствената Синглтери, но не бяха стигнали до нищо съществено. Но с нощи, оставил главата си на празен ход, той изведнъж се сети, че Джиоти и Сал Русо са били приятели именно тогава, преди години. Ходили са на риба, играели са бейсбол, удряли са по чашка заедно. Чувството, че Джоан Синглтери е играла важна роля в живота на Сал, ставаше все по-силно. Може би именно Джиоти ще хвърли светлина върху тази таинствена личност. Стори му, че в очите на съдията се мярна нещо особено. В следващата секунда вече изглеждаше съвсем нормално, любезно замислен, с все още неспокойно дишане. Мисля, че не, попари надеждите на Харди той. Става въпрос за стара приятелка, може би още преди Хелън да се появи в живота му. Джиоти помисли още известно време, после поклати глава. Съжалявам. Нещо важно ли е? Окачил равнодушната маска на лицето си, Харди отвърна, че просто се е натъкнал на това име, което очевидно няма да послужи за нищо. Днес беше първият ден на защитните му пледоари и той се нуждаеше от всичко, което би му свършило работа.
Ако въпросната Синглтери има нещо общо с парите в сейфа, или нещо такова, това би могло да го насочи към друг заподозрян. Вероятно част от разочарованието му си беше проличало, тъй като съдията протегна ръка и приятелски го потупа по рамото. Не зная дали изобщо ще ви трябват заподозрени, рече той. Внимателно следя хода на делото и имам впечатлението, че то се развива доста добре за вас. Щеше да се развива още по-добре, ако можех да посоча истинския убиец. Несъмнено, съчувствено кимна Джиоти. Но вие водите битката много добре. Между другото, исках да ви благодаря за показанията. Казах истината, нищо повече, свираме не съдията. Нямаше никакви доказателства за наличието на борба. Бях запознат с вашата стратегия и знаех на къде биете, за разлика от Драйсдейл и Солма. Харди се позволи една дяволита усмивка. Получи се доста добре, нали? Ако имате предвид онези алюзии в стил Хемингуей, да, ухили се широко Джиоти. Признавам, че сте роден за адвокат, господин Харди. С удоволствие бих пинал чашка с вас, след като всичко това приключи и не ви се наложи да обжалвате. Този човек не пропуска нищо, рече си с уважение Харди. И като нищо ще ми извиете ръцете, нали? Подхвърли той. Напълно възможно, кимна съдията, после на лицето му се появи тъжно изражение, от време на време Сал страшно ми липсва. Смешно, нали? Защо да е смешно? Съдията стисна устни, от цялата му фигура пролича, че съжалява за проявената сентименталност. В следващия миг тялото му се отпусна, а на лицето му изплува някаква странна, малко наивна усмивка. Имате ли истински приятели, господин Харди? Попита той. Няколко, свираме не Харди. Предполагам, че в това отношение съм извадил късмет. Някога и аз мислех така. Но медалът има и обратна страна, за която никой не иска да те предупреди. Какво означава това? Веднага бързам да добавя, че винаги съм искал точно това, което съм постигнал. Но за да го постигнеш трябва. Как да кажа? Трябва да си създадеш такива приятели. Обикновено това става, когато кариерата ти е във възход. Каниш гости, ходиш на гости, контактуваш. Впечатляваш хората с ума си, с професионалните си качества, с остроумието си. Чак свят ти се завива. Сигурно е така, кимна Харди. Не беше сигурен на къде би е с тези интимности, Джиоти. После получаваш поста. Върху лицето на съдията се изписа разочарование, или по-скоро съжаление за другите пропуснати възможности. И всичко свършва. Отрязан си от всякъде. Някои по-разумни съдии се справят добре. На останалите им липсват приятелите, но са принудени да се примирят. Приятелството е нещо опасно, от него до конфликта на интересите има само една крачка. Но нали си получил поста точно благодарение на тези приятели? Изведнъж вече нямаш право на топли чувства към тях, на искрени отношения. Оказваш се съвсем сам. Сал е бил вашето изключение. Изведнъж разбра Харди. Последният ми истински приятел, кимна Джиоти, огледа се да види дали са сами и тихо добави. С него можех просто да се отпусна. Да бъда такъв, какъвто винаги съм искал да бъда. Предполагам, че за това ми харесаха вашите хемингуейски алюзии. Това е стилът на Сал. Той знаеше много неща, беше забавен, с него винаги се чувствах добре. Харди махна с ръка към внушителната сграда зад гърба си. Там вътре не си правите много майтапи, а? Попита. Нито пък си погаждате номера. Животът там е прекалено сериозен, господин Харди, дрезгаво отвърна съдията. Не вярвайте на онези, които твърдят обратното. Замълча, после тръсна глава и решително прогони сантименталните спомени. Просто нямаше време за тях. Но някой ден наистина ще пинем по чашка. И аз ще започна да ви наричам Дизмъс. Страхувам се, че дори и тогава аз ще си остана на ваша светлост, направи гримаса Харди. Ето виждате ли? Разсмя се на висок глас Джиоти. Точно това имах предвид. Харди влезе в кабинета на Солтер, подаде му заверената в деловодството на съда искова молба и дискретно се оттегли в дъното. Съдията започна да прелиства петте страници на документа, а в душата на Харди се настани напрежението. По закон всяка искова молба от подобен характер трябва да бъде дискутирана в съдебната зала. При дело за предумишлено убийство това е задължително. По тази причина Солтер бе призовал в кабинета си всички главни действащи лица.
Изправени до широкия прозорец, Драйсдейл, Солма и Фриман тихичко обсъждаха последните съдебни клюки, които, както винаги, бяха повече от достатъчно. Те вече бяха запознати с исковата молба на Харди и бяха направили съответните, за сега неофициални коментари по нея. Съдебният стенограф бе заел позиция на един стол в близост до Харди, готов да улови всеки бисер от страна на присъстващите, стига да има такъв. Харди имаше чувството за добре свършена работа. В исковата молба бяха описани всички точки на обвинението, бяха подчертани както основните им слабости, така и неспособността на прокуратурата да ги докаже по безспорен начин. Не беше доказано присъствието на Греъм в апартамента, не беше доказано наличието на борба там, а представителите на обвинението не успяха да накарат дори съдебния лекар да изкаже категорично становище за наличието на престъпление. Не се доказа никаква, дори и временна връзка, между парите и бейсболните картички, а показанията на Алисън ли бяха напълно безсмислени. Прокуратурата не разполагаше с нищо. За разлика от съдията Солтер, който разполагаше с много неща. На първо място един богат на фотоилюстрации обвинителен акт, който бе получил чрез специален куриер от добрия си приятел и политически съюзник Дин Пауъл. На второ място, категоричното становище на разширения съдебен състав, че е извършено престъпление и трябва да се заведе дело за предумишлено убийство. Освен това беше запознат в детайли и с всичко останало, зад кулисните маньоври на защитата, купищата искове, с които го затрупваха и двете страни, купищата лъжи на обвиняемия. Поддържаше отлични колегиални отношения с съдията Харолд Дрейпър, бившият шеф на Греъм, но те бяха именно колегиални. Тоест, недостатъчно близки, за да позволят на защитата да иска отвода му, нещо, до което Харди положително би прибягнал в случай на нужда. Нищо от тези неща не представляваше юридическа материя. Но взети заедно, те бяха важни неща, много по-важни от сухите материали, изисквани от закона. Харди беше убеден, че някой ден Солтер ще напусне съда в името на политическата кариера. За подобна кариера той притежаваше всичко – приятен външен вид, солидни връзки в обществото, безупречни маниери. Беше от хората, които умеят да се държат приятелски с всички, без да се обвързват с интимности. Солтер най-сетне приключи с четенето, свали очилата си и ги постави върху исковата молба. Съсредоточеното изражение на лицето му, казващо «Не ме закачайте, защото мисля, отстъпи място на сърдечната усмивка с табела тук всички сме приятели». Господа, моля, покани с жест той присъстващите в кабинета юристи, после насочи вниманието си към Харди. Трябва да призная, че сте написал дяволски добра искова молба, Дис. Обосновките ви са наистина цветисти. Охо, чак пък цветисти, рече си Харди и хвърли поглед към Фриман, който леко свира мене. Това, което очакваха, беше на път да се превърне в действителност. Но Солтер не пропусна да забележи размяната на тези кратки безмълвни послания. Имате ли желание да добавите и устни аргументи? Попита той. Обвинението не успя да докаже нищо, господин съдия. Най-вече грабеж, въз основа на който са поискани утежняващите вината обстоятелства. Липсва дори косвена връзка между парите и смъртта на жертвата. Липсва документ, който да сочи кога Греъм е взел парите и картичките. Момчето е обичало баща си и е полагало грижи за него. С крайчеца на окото си забеляза как Драйсдейл докосва ръкава на Солма, предупреждавайки го да мълчи. Солтер остави мълчанието да се проточи, вероятно защото му беше жал да отхвърли веднага една толкова добре написана и цветиста искова молба. А макар и предопределено, подобно решение беше твърде важно, за да бъде взето без никакво забавене. Лаполитес се, както казват французите. Не знам, промърмори най-сетне съдията. Продължавам да съм дълбоко загрижен от факта, че обвиняемият ни затрупа с лъжи. Мисля, че за тях има логично обяснение, господин съдия, възрази Харди. Започнал е в момент на паника, а после вече не е могъл да спре. Но защо е изпаднал в паника, след като е невинен? На вратата му чукат инспектори от отдел убийства и той се препарира. Такива неща стават всеки ден. Това си беше чисто алабала и всички присъстващи в кабинета го знаеха. Солтер щеше да отхвърли исковата молба, по простата причина, че Харди няма достатъчно аргументи да го принуди да стори противното. Не може да посочи истинския убиец.
Не успя да накара Страуд да изрази категорично становище, че става въпрос за самоубийство. Всичко останало беше второстепенно, без достатъчно тежест. Нова пауза. Солтер напълни дробовете си с въздух и бавно го изпусна. Нова приятелска усмивка. Мисля да оставим решението на съдебните заседатели, Дис. Молбата ви се отхвърля. Искам да си представиш нещо, рече Фриман. Намираха се в съдебната зала и чакаха появата на Солтер. Греъм беше седнал между двамата. От към галерията се носеше обичайната човешка глъч. Толкова бяха свикнали с нея, че изобщо не я забелязваха. Не, наистина. Затвори очи. Ако затворя очи, положително ще проспя появата на съдията, поклати глава Харди. Вече съм си правил подобни експерименти. Греъм местеше очи от единия към другия, после ги спря върху лицето на Харди. По-добре слушай какво ти казва Йода, рече той. Иначе ще повика армията си и ти ще умреш. С част от съзнанието си Харди изпитваше облегчение от факта, че Греъм продължава да се шегува. Затова го послуша и затвори очи. Ето, готово. Вече спя. Да, ама говориш, възрази Греъм. Говоря на сън. Често ми се случва. Намираш се на висок трамплин, Дис, започна с заклинателен глас Фриман. Предстои ти скок салто и половина напред. Слушаш ли ме? Аха, кимна Харди. Още съм тук. Опитай се да обмислиш скока. Отдай му се. Пълно кълбо напред, после още половин. И през цялото това време падаш свободно във въздуха. Окей. Готов съм. Мисли. Харди направи опит да си представи ситуацията. Добре, а сега скачай. Отблъсни се с крака, завърти се. Усещаш ли го? Не спирай, не спирай. Харди се подчини. Представи си как тялото му се превърта във въздуха и се врязва във водата. Готово, рече той и отвори очи. Как беше? Чиста работа. Забих се във водата като нож в масло, без никакви пръски. Греъм местеше очи от единия към другия. Вие, момчета, сте луди. Обяви заключението си той. Но Фриман имаше всички основания да предложи подобен експеримент. Тази сутрин Харди започваше дългия маратон на защитната пледуария, предстоеше му да призове своите свидетели. Тук нямаше място нито за колебания, нито за грешки. Но често щяха да имат усещането, че летят във въздуха и правят опасни салта. Стратегията им изключваше натиск върху съдията за промяна на обвинението. Не желаяха съдебните заседатели да стигнат до заключението, че обвиняемият може да бъде съден за убийство по непредпазливост. Такъв компромис беше напълно неприемлив. Греъм няма да се изправи пред тях с надеждата да им стане симпатичен, за да се отърве с 2-3 години затвор. Позицията му ще бъде максимално ясна, или присъда за убийство, или нищо. Доживотен затвор, или свобода. Тъкмо тук се криеше мъчителната неизвестност. В момента част от съдебните заседатели може би действително вярват, че той няма нищо общо с смъртта на баща си. Но след встъпителната пледуария на Харди едва ли някой ще има съмнения, че Греъм го е сторил. Сторил е това, което законът квалифицира като убийство или преднамерено отнемане на човешки живот. А защитата възнамеряваше да поляризира до крайност становищата на всеки отделен член на журито, да ги принуди да вземат крайно решение. Онези от тях, които вярват, че Греъм не е убил баща си за пари, трябва да гласуват не за някакво по-меко наказание, а за пълното му оневиняване. Прокуратурата беше наблегнала на финансовия мотив за престъплението. Тя беше принудена да стори това, за да оправдае обвинението си в предумишлено убийство. А Харди нямаше друг избор, освен тоталната конфронтация, победителят получава всичко. Тази стратегия носеше огромен риск, но и другите бяха единодушни по въпроса, че само тя им даваше надежда за пълно снемане на обвиненията. Дори и най-малкият пропуск можеше да се окаже фатален. Харди не можеше да си позволи лукса да включи в пледуарията любимите си подмятания за друг възможен извършител. Сега нещата бяха максимално ясни, или доказва основателността на своята единствена версия, или губят делото. Доктор Скътлър беше онзи млад човек, с когото преди няколко месеца Харди се беше срещнал в Литъл Шамрок. Тогава той беше уморен и небръснат, облечен в работни дрехи и пропит от чувството за вина, че не бе направил нужното да изясни въпроса с предписването на морфина. Сега вече бе приключил с стажа и имаше частна практика.
На няколко пъти се беше срещал с Фриман и Харди, за да уточнят заедно поведението му на банката за свидетели. Свеж и самоуверен, облечен в бежов костюм от ленен плат и шоколадова вратовръзка, Кътлър се изправи пред банката и даде клетва да казва истината, само истината и нищо друго, освен истината. Доктор Кътлър, бихте ли обяснили на съда откъде се познавате с Грэм? Играем в един отбор по софтбол. Считам се за негов приятел. Бях лекуващ лекар на баща му. Последното изречение прогони и последните шумове в залата. Гласът на Харди прозвуча необичайно ясно в настъпилата мъртва тишина. Добре, докторе. Като лекуващ лекар на Сал Русо, вие вероятно сте му правили задълбочени изследвания, нали така? Да. Грэм каза, че баща му е болен и ме помоли да го прегледам. Бихте ли обяснили на журито какво открихте? Кътлър с готовност се съгласи. Харди беше убеден, че свидетелят е особено подходящ за този съдебен състав, в който преобладаваха мъжете. Преди всичко защото и той беше мъж, нито много млад, нито много възрастен. Беше облечен достатъчно добре, за да вдъхва респект, но нищо повече от това. Лицето му имаше правилни черти, без да бъде особено красиво, а усмивката му беше широка и сърдечна. Един очевидно благ и достъпен човек, ето какъв беше Кътлър. А дори и нещо повече, даде си сметка Харди. Имаше същата стойка като съдията Солтер, но беше 20-ина години по-млад, което не му пречеше да предизвиква доверие. Какво направихте след като прегледахте Сал Русо на скенер и подозренията ви за мозъчен тумор се потвърдиха? Зададе следващия си въпрос той. Исках да бъда абсолютно сигурен и прибягнах до Мехре, отвърна Кътлър. После, подсетен от Харди, накратко обясни какво представлява магнитния резонанс. Какво открихте с помощта на Мехре? Това, от което се страхувах, че ракът е в терминална фаза и не подлежи на лечение. Някъде зад гърба на Харди прозвуча спокойният глас на Драйздейл. Ваша светлост, моля да ни разрешите достъп до съдийската маса. Едва съм започнал разпита на свидетеля, ваша светлост, бързо реагира Харди. Молбата ми има връзка с поведението на господин Харди, ваша светлост, настоя все така спокойно Драйздейл. Солтер се замисли за около 3 секунди, после им направи знак да се приближат. Ваша светлост, обвинението приема, че Сал Русо имал рак в напреднала фаза, а вероятно и Алцхаймер, започна без да губи повече време Драйздейл. Приема също така, че смъртта му е била както предстояща, така и неминуема. Въпросите на господин Харди в тази посока са излишни и не доказват нищо. Точно както и вашите обвинения, подхвърли под нос Фриман. Господин Харди. Спокойно вдигна глава Солтер. Ваша светлост, моите намерения са да насоча вниманието на съдебните заседатели към факта, че предвид тежкото си здравословно състояние, покойният може би сам е пожелал смъртта. И какво от това? Пискливо попита Солма, който очевидно си беше изпуснал нервите. Убийството си е пак убийство. Тримата юристи пред масата изненадано го изгледаха, но Солтер запази спокойствие. Моля забележките ви да бъдат отправени към съда, т.е. към мен, твърдо изрече той и отправи тежък поглед последователно към Солма и Фриман, след което отново се обърна към Харди. Да смятам ли, че се готвите да наблегнете на психическото състояние на клиента си и да поискате промяна на обвинението в убийство по непредпазливост? Харди предпочете да не отговаря директно на този въпрос. Искам да хвърля светлина върху отношенията между баща и син, ваша светлост. Прокуратурата твърди, че Грэм е откраднал парите на баща си, но не успя да подкрепи с факти това обвинение, както вие сам отбелязахте сутринта. Не е точно така, парира Солтер. Аз отхвърлих вашата искова молба, без да уточнявам подобен факт. Харди обаче нямаше намерение да се предава, тъй като това беше крайъгълният камък на цялата му стратегия. В показанията на доктор Кътлър ще открием и отговор относно мотивите на обвиняемия, настоя той. От тях ще стане ясно, че Грэм Русо не би обрал баща си, защото наистина го е обичал. Съдията се замисли. Сложи си очилата за четене, после отново ги свали и вдигна глава. Мотивите. Да, ваша светлост. Огромен риск, който Харди бе принуден да поеме. Солтер помисли още малко, после отсъди. Допускам разпита на този свидетел. Харди изпусна една въздишка на облегчение, обърна се и тръгна към мястото си. Доктор Кътлър, започна отново той.
Вие току-що казахте, че Сал Русла имал неизлечим рак. Колко според вас му оставаше да живее? От 6 месеца до година. А какво ще ни кажете за самия тумор? Болезнен ли беше той? Да, защото нарастването му увеличаваше вътрешно-черепното налягане. В резултат болният имаше страхотно главоболие, зрителни отклонения и нарушения в двигателно-опорния апарат. Щяха ли да се утежняват тези симптоми през 6-те месеца или годината, за които споменахте? Да. Искате да кажете, че болките щяха да стават все по-силни, така ли? Да. Щяха да преминат отвъд границата на поносимото. Разбирам, кимна Харди, отиде при банката и си наля чаша вода. Очите му попаднаха върху лицето на Греъм и се разшириха от изненада. Стиснал челюсти, клиентът му беше зарязал дяволитото изражение, а клепачите му примигваха често-често, очевидно за да прогонят напиращите сълзи. Нямаше как да привлече вниманието на журито към този миг, защото биха го обвинили в театралничене. Но успя да забележи, че част от съдебните заседатели бяха проследили погледа му и очевидно си правеха съответните заключения. Върна се в средата на залата и продължи. Докторе, процесът на поставяне на диагнозата и задължителните консултации е бил доста продължителен, нали? Колко често ви посещаваше Сал? 2-3 пъти седмично, в продължение на пълни 2 месеца. Сам ли идваше? Не, никога. Придружаваше го Греъм. Всеки път. Да, сър. А по какъв начин плащаше за изследванията и визитациите Сал? Имаше ли здравна осигуровка? Не, и това беше един сериозен проблем. Как го разрешихте? Греъм плащаше всичко от собствения си джоб. Залата зашумя и Солтер бе принуден да въведе ред. Бихте ли описали какво точно е плащал Греъм? Кътлър запази свободното си поведение и отговори непринудено, извърнат директно към съдебните заседатели, които го слушаха с видим интерес. Всичко, рече той. Скенера, магнитния резонанс, изпълнението на рецептите в аптеките. Благодаря, докторе. След минутка ще се спрем специално на рецептите. Но откъде сте сигурен, че Греъм е плащал всичко това от собствения си джоб, а не от парите на баща си? Играем софтбол в един полупрофесионален отбор, поясни Кътлър, кръстоса крак върху крак и отново изви глава към съдебните заседатели. Плащаха ни след всеки матч. Греъм веднага ми даваше своите пари, с молба да покривам разходите. Ясно. Сега да се върнем на рецептите, които сте изписвали на Сал. Имаше ли сред тях някоя, която позволява закупуването на HP формуляр? Да. Бихте ли се спрели по-подробно на този момент? Разбира се. Кътлър не беше изгубил нищо от първоначалния си ентусиазъм, въпреки че разпитът му очевидно щеше да се проточи. Харди с одобрение забеляза, че той продължава да задържа вниманието на съдебните заседатели. Всъщност, няма Бог знае какво да обяснявам, рече с нотка на извинение докторът. Сал просто не желаеше никакви извънредни мерки за спасяването на живота му. Което означава, че ако екипът на бърза помощ го завари в безпомощно състояние или мъртъв, той просто не трябва да предприема нищо. Желанието му беше изрично. Сал беше човек с голямо достоинство. Сам ли поиска HP? Да. Греъм беше там, но Сал го поиска за в случай, че стигне до самоубийство. Галерията зад гърба му отново зашумя, но Харди нямаше време да се наслаждава на ефекта от този отговор. Споменава ли е пред вас, че възнамерява да се самоубие? Изстреля следващият си въпрос той. Кътлър, Господ да го благослови, звучно се разсмя. Не съвсем, отвърна. Един ден просто обсъждахме какво го чака и това беше една от възможностите. Извърна се към заседателите и с безпомощна гримаса добави, понякога става и така. Какво искате да кажете, докторе? Ами, да речем, че имате пациент, който ще умре скоро и в ужасни мъки. А в случая с Сал присъстваше и още един утежняващ нещата момент, страхът, който изпитваше от развитието на Алцхаймера. В подобни случаи се говори с заобикалки, някои неща се подразбират сами, въпросите по отношение на други си остават незададени. Как така? Кътлър за момент се замисли, после кимна. Ще ви дам конкретен пример. Веднъж Сал ме попита дали 12 мг морфин могат да бъдат фатални. Не искам да се самоубия по погрешка, обясни той.
но всъщност искаше да ме попита, мога ли да се самоубия с тази доза, ако се стигне до там. Възражение, ваша светлост. Това са спекулации. Доктор Кътлър не може да знае какъв въпрос е искал да му зададе Сал Русо. Солтер се приготви да приеме възражението, но на Кътлър очевидно му писна да го поучават какво може да прави или да не прави един лекар. Напротив, знам, при това със 100% сигурност. Леко повиши глас той. Защото Сал ми зададе и други въпроси, как точно да се самоубие, дали алкохола засилва действието на морфина и прочие. Аз му казах, че ако отговоря на тези въпроси, мога да изгубя лиценза си, а дори и да попадна в затвора. По тази причина продължихме играта, за която ви говорих и... Докторе, моля ви, спря го Солтер. Ограничавайте се да отговаряте само на въпросите, които ви се задават. Такива са правилата. В залата се възцари напрегната тишина. Но Кътлър бе успял да направи внушението си и всички разбраха какво има предвид. Неизлечимо болните хора често проявяват склонност към завуалирани подмятания. Продължавайте, господин Харди, обади се най-сетне Солтер. Харди кимна и се извърна към свидетеля. Докторе, Греъм Русо присъстваше ли когато си говорихте за самоубийството? Да. Харди направи малка пауза и отпи нова глътка от чашата си. Греъм бе успял да се овладее и леко му кимна. Показанията на Кътлър явно бяха направили впечатление на съдебните заседатели. Неколцина от тях забързано си водеха записки, никой не изглеждаше отекчен или разсеян. Доктор Кътлър, знаехте ли, че Греъм работи в бърза помощ? Разбира се. Двамата с него бяхме специалистите, които оправяха контузиите на целия отбор. Всъщност, това беше и поводът да се сближим. А можете ли да кажете дали е инжектирал морфин на баща си? Да. Правил го и в мое присъствие. Лекарствата действат по различен начин, в зависимост от тяхното администриране. То се дели на два основни вида – мускулно и венозно. Първоначално предписах мускулни инжекции и морфин, в доста големи дози. Администрирани венозно, тези дози биха били фатални. Но на един етап Сал започна да изпитва много силни болки и аз бях принуден да покажа на Греъм как се прави венозна инжекция. Инструктирах го подробно, исках всичко да е пределно ясно. Заседателите вече бяха чували това, но Харди нямаше нищо против да им го напомни отново, Греъм знаеше точно колкото знаеха и те. В такъв случай, възможно ли е Сал да не е обърнал внимание как му поставя инжекцията Греъм, мускулно или венозно? Попита той. Възражение, ваша светлост, разнесе се зад гърба му гласът на Драйсдейл. Неволно увлечен от разказа на Кътлър, съдията бе дал прекалено голяма свобода на защитника и очевидно осъзна това. Господин Харди. Харди беше доволен от възражението, тъй като получи възможност да навлезе в повече подробности. Ваша светлост, извърна се към съдията той. Господата Драйсдейл и Солма направиха всичко възможно да внушат на съдебните заседатели, че Греъм е ударил баща си с бутилката уиски, за да бъде в състояние да му сложи инжекцията. Те не успяха да докажат това, а моят въпрос към доктор Кътлър има за цел да изясни окончателно дали изобщо е било нужно да се прибягва до някакво насилие. Солтер се замисли, после отхвърли възражението. Кътлър изчака да му прочетат въпроса за втори път, после отговори, че за опитен човек като Греъм не е никакъв проблем да постави както мускулна, така и венозна инжекция. Това би трябвало да убеди заседателите, че Сал изобщо не би усетил разликата, рече си Харди. Следователно предположението за борба отпада, тъй като такава изобщо не се е налагала в случай, че на 9 май в апартамента на Сал е бил именно Греъм. Фактът, че наистина не е бил там, вече нямаше никакво значение. Харди беше на мнение, че противникът допусна тактическа грешка като изправи срещу този свидетел Солма, а не Драйсдейл. Свободното и дружелюбно поведение на доктор Кътлър влизаше в остро противоречие с нервната припряност на младия прокурор и това беше видно за всички. От друга страна, и двамата бяха представители на динамичното младо поколение, отлични професионалисти с пъргав ум, които без тези качества трудно биха постигнали сегашното си положение в обществото. Всъщност, те доста си приличаха. Но тук, в съдебната зала, всичко беше въпрос на стил, а в това отношение Кътлър бе с едни гърди напред и без съмнение работеше в полза на Греъм. Доктор Кътлър, вие казахте, че сте приятел на обвиняемия, започна Солма. От колко време го познавате?
От около 2 години свираме на Кътлър. Играете заедно бейсбол, така ли? Софтбол. Добре, а виждате ли се с него извън софтбола? Извън софтбола аз не поддържам никакви социални контакти, усмихна се Кътлър. Това трябва да означава отрицателен отговор, нали? Изгледа го смръщено Солма. Не поддържате социални контакти с обвиняемия извън спорта? Да. Отговорът очевидно раздразни Солма и той се извърна към съдията. Ваша светлост, въпросът ми изисква отрицателен отговор, но свидетелят отговаря положително. Това значи, че трябва да задавате по-ясни въпроси, господин Солма, отряза го Солтер. Моля, продължавайте. Младият прокурор преглътна забележката и смръщено повтори въпроса си. Значи не се виждате извън софтбола, така ли? Този път докторът само се усмихна и даде правилния отговор. Не. Много ви благодаря, язвително кимна Солма. Моля, пак заповядайте. Сред публиката се разнесе смях, дори Солтер изглеждаше така, сякаш прави усилие да скрие усмивката си. Солма най-сетне се усети и на лицето му се появи нещо като подобие на усмивка. Споделя ли обвиняемият с вас мотивите, които го карат да помага на баща си? Разбира се. И те бяха такива, каквито могат да се очакват. Поне за мен. Поне за вас, значи, проточи Солма и погледна към заседателите с многозначително вдигнати вежди. След очевидния фалстарт, най-сетне бе надушил нещо и вече знаеше на къде да продължи. Вие сте бил наясно с мотивите му да помага на баща си, така ли? Да. И го смятахте за грижовен син? Да. А имахте ли представа колко време играе ролята на грижовен син? Възражение, ваша светлост, изправи се Харди. Приема се. В хода на това дело изслушахме показания, според които обвиняемият не е виждал баща си от 15 години, продължи Солма. Това ли наричате грижовно синовно поведение, докторе? Харди отново направи възражение, но Солма нанесе контраудар. Ваша светлост, съдебните заседатели не бива да остават с впечатлението, че обвиняемият е бил воден от чувството на алтруизъм. Съдията прие възражението на Харди, но атаката на прокурора продължи. Отбелязахте ли по време на своите визити, че Сал Русо е труден за гледане? Попита той. Какво означава труден? Вдигна вежди Кътлър. Но, докторе, нали става въпрос за човек, болен от Алцхаймер? Понякога такива болни не знаят къде се намират, не познават никого. Още повече, че Сал Русо е страдал и от болезнен тумор в мозъка. Нима не е имало случай, при които поведението му не е подлежало на контрол? Имаше, кимна Кътлър. Споменава ли ви обвиняемият, че баща му е тежък за гледане? Ами, той беше. Да или не, докторе? Да. И той може би се е уморявал от всичко това. Възразявам. Надигна се Харди. Това са необосновани предположения и манипулиране на свидетеля. Солма се завъртя, хвърли му един гневен поглед и извика. Разпитвам свидетеля само за това, което е чул със собствените си уши, ваша светлост. Тук не става въпрос нито за необосновани предположения, нито за слухове. Не манипулирам свидетеля по никакъв начин, а просто се опитвам да разбера какво точно е чул. Солтер отхвърли възражението на Харди и се извърна към стенографката с очевидното намерение да я помоли да прочете въпроса. Но Солма я изпревари и го повтори дума по дума. И той може би се е уморявал от всичко това. Грейм Русо изричал ли е подобни думи пред вас? Е, добре, може би е изричал, съгласи се Кътлър. Ще приема това може би за положителен отговор, кимна Солма. А сега нека насочим вниманието си към сметките за лекарства и лекарските хонорари, които е плащал обвиняемия. Те сигурно не са били малки, нали така? Точно така. На какви суми възлизаха? Стотици, хиляди, десетки хиляди? Нека кажем хиляди. Добре, да бъдат хиляди. Споменава ли обвиняемия, че тези сметки започват да му тежат? Че са прекалено тежко финансово бреме за него? Не. Не. Той харчи хиляди долари да поддържа живота на един обречен човек, но въпреки това не се оплаква? Не. Поне аз не съм го чул. А допускате ли, че не се е оплаквал, просто защото не е харчил свои лични пари? Ваша светлост. Скочи на крака Харди. Очевидно очаквал възражението, Солма побърза да добави. Ваша светлост, доктор Кътлър вече обяви, че Грейм му е давал хонорарите си от мачовете, но за пръв път чуваме,
че е ставало въпрос за хиляди долари. Продължавайте, кратко кимна Солтер. Да приемем ли, че Греъм Русо е печелил хиляди долари от мачовете по софтбол и именно с тези пари е заплащал медицинските ви услуги, докторе? Не бих казал, че това е ставало винаги, отговори след кратък размисъл Кътлър. Означава ли това, че обвиняемият понякога ви е давал пари с друг произход? Кътлър хвърли кратък извинителен поглед към масата на защитата и свира мене. Вероятно. Как другоя, че би могъл да постъпи? И тези пари са били на баща му. Възражение. Това са спекулации. Солма изобщо не се спря, гласът му стана остър и писклив. Възможно ли е този източник да е започнал да пресъхва, докторе? Парите бързо са намалявали и обвиняемият. Възражение, ваша светлост. Принуди се да повиши Тони Харди. За пръв път от началото на процеса Солтер прибягна до помощта на чукчето си. Моля да се овладеете, господин Солма. Изръмжа с заплашителен глас той. При повторно избухване ще бъдете обвинен в неприязнено отношение към свидетеля, ясно ли е? Да, ваша светлост, моля за извинение. Но от поведението му не личеше никакво разкаяние за стореното. Напротив, върху лицето му се бе изписала радост на възбуда. Докторе, продължи той. Имахте ли впечатление, че обвиняемият очаква някаква награда за своите усилия? Не, той беше. А оплакваше ли се Сал Русо, неговият баща, от огромните разходи за лечението си? Да, понякога той. Имахте ли впечатлението, че приема тези разходи като свой, а не на сина си? Не, това не беше. Сигурен ли сте, че парите не бяха на баща му? Не, но... Сигурен ли сте, че Сал не е възстановявал всички разходи на сина си, включително спечелените от софтбол пари? Не, но аз... На тази серия трябваше да се сложи край и Харди скочи на крака. Ваша светлост, свидетелят е лишен от възможността да обясни своите отговори. Те не се нуждаят от обяснение, а само от да или не. Контрира Солма, който очевидно не искаше да даде време на съдията за обмислене на възраженията. Защото съдебните заседатели ще запомнят какво е постигнал, а не как го е постигнал. Очевидно доволен от себе си, той пусна една пренебрежителна усмивка и добави, както и да е, аз нямам повече въпроси към свидетеля. Аз имам един, обади се в настъпилата тишина Фриман и бавно се надигна от банката на защитата. Стори го без предварителни консултации с Харди и това означаваше само едно, той е абсолютно сигурен в това, което върши. Доктор Кътлър, вие без съмнение сте разговаряли надълго и нашироко с Сал Русо и сина му. Изчака лекото кимане на свидетеля и продължи. По време на тези разговори случвало ли се е откровено да засегнете въпроса за асистирано самоубийство? Галерията колективно ахна. Този въпрос би бил нормален, ако го беше задал Солма. Но не и когато идваше от представител на защитата. Фриман обаче го зададе съвсем спокойно, изчака вписването му в стенограмата и погледна очаквателно Кътлър. Доста разтърсен от яростната атака на Солма, младият лекар изглеждаше окончателно объркан. Да, много пъти, кимна той. Сал искаше да знае дали ще му помогна, ако положението стане неудържимо. Аз категорично отказах. С бистър ум ли ви задаваше този въпрос Сал Русо по време на споменатите разговори? Да. В повечето случаи беше съвсем на себе си. Бях убеден, че въпросът е напълно уместен. Намираха се в транзитната килия и Фриман разпалено защитаваше своята позиция. Но Харди и Греъм се отнасяха с подчертано съмнение към гениалността му. Сега всички са наясно, че нещата опират до асистирано самоубийство. Те бяха наясно и преди началото на процеса, Дейвид, поклати глава Харди. Но вече знаят, че не е точно така, че нещата са доста по-сложни. Дрън-дрън. Изръмжа Фриман и започна да разопакова сандвича си. Отхапа едър залък и се приведе напред, за да позволи на сока да капе върху хартията. Чуйте какво ще ви кажа. Греъм никога не е споменал, че възнамерява да убие баща си, по какъвто и да било повод. Не забравяйте, че колкото и да си падаме по версията асистирано самоубийство, тя също противоречи на закона, деца мои. Показалецът му се заби в гърдите на Греъм, дори ако благодарение на нея отървеш пандиза. Не съм сигурен, че те разбирам, колебливо отвърна Греъм. Фриман махна с ръка по посока на Харди. Ще ме разбереш чак когато този сладкодумен дявол произнесе заключителната си реч.
Не зная как да ти благодаря, язвително сви устни Харди. Този път минаваш гратис. Ухили се Фриман и отново заби в сандвича си. 33 глава. Бавният валс на защитата продължи дни. Започна в четвъртък след обед, продължи в петък, прехвърли се и в двата работни дни от новата седмица. Харди държеше заседателите да чуят за развитието на Алцхаймера, за отношенията между Сал и някогашното му семейство, за срещите му с Греъм на публични места. За тази цел призова на банката на свидетелите Хелън, Джордж и Дебра, плюс младият доктор Файнер, който пръв беше прегледал Сал в общинската поликлиника. Призова и собственика на ресторант US, където Сал често бе похапвал в компанията на сина си. Разнищвайки подробно темата за мотива, той призова цял куп бивши колеги и познати на Греъм. Зад банката на свидетелите един по един седнаха петима негови колеги от спешна помощ, трима мъже и две жени, които бяха работили в екип с него в продължение на 2 години. Всички те бяха категорични в положителните си оценки за Греъм, един чувствителен човек с развито чувство на състрадание към болните, добър колега с задълбочени медицински познания, точен и компетентен. Всички в службата го обичали. Освен Разкътлър, пред съда се явиха още трима съиграчи на Греъм в Хорнец. Те единодушно посочиха, че той редовно е водил баща си на мачовете, представил го на всички, а след това отивали да вечерят заедно. Бил грижовен син. Особено впечатляващи бяха показанията на Роджер Стампс, който преди около година помогнал на Греъм да издират Сал, изчезнал безследно по време на поредния матч. Двамата с часове обикаляли из тъмните улици, докато най-сетне открили стареца в барчето на някаква боулинг зала. Греъм платил сметката му, натикал го в колата, закопчал колана и го откарал у дома. През цялото време не проявил дори следа от гняв или нетърпение. В заключение Стампс изрази надежда и той да има такъв син, когато остарее. Крейг Айсин беше мъжко момче, особено подходящо за този съдебен състав. Но призоваването му беше свързано и с съвсем конкретни рискове. Харди изобщо не беше убеден, че участието на Греъм в мачове, за които се правят комърджийски залози, не попада под ударите на закона. Да не говорим за твърденията му, че основните му източници на доходи идват именно от тези мачове. В крайна сметка решиха да рискуват и да призоват Айсинг. Единствено той беше в състояние да даде смислено обяснение за бягството на Греъм от екипа сътрудници на съдията Харолд Дрейпър, а също така и да хвърли светлина върху на пръв поглед странното му решение да приеме мястото на резервен играч. Той просто бе успял да предвиди края на стачката в професионалната лига, да се възползва от момента, за да се докосне още веднъж до атмосферата в големите клубове, и прочие, и прочие. Следвайки възприетата стратегия, според която Греъм нямаше да дава показания, адвокатите му стигнаха до логичния извод, че някой друг ще трябва да обясни душевното му състояние в онзи момент. А за тази роля безспорно най-подходящ беше Крейг Айсинг. Защото Греъм не се бе проявил като предател с егоистични подбуди, а като човек, който иска да реализира своята най-голяма мечта. Солма и Драйсдейл се бяха снишили. От време на време правеха възражения, най-често когато свидетелите се опитваха да дават оценка на постъпките на Греъм, но в общи линии оставиха Харди да си разиграваха коня и да призовава когото поиска. Никой от тези свидетели не можеше да оспори доказателствата на обвинението, депозирани в съда. За какво тогава да се тревожат? В сряда, в 7:30 сутринта, Харди се затвори в канцеларията на Ейб Глицки, в компанията на Дейвид Фриман и Сара Еванс. Целта на срещата беше да направят анализ на допълнителните улики по делото, събирани от Сара в продължение на 4 месеца и, общо взето, не довели до нищо съществено. Харди и Фриман възнамеряваха да призоват още един свидетел, след което да преминат към заключителната част на защитните действия. С надеждата, че най-сетне ще се умеят да представят поведението на Греъм в логична и убедителна светлина. Харди отдавна бе напуснат от първоначалната си увереност в правилността на избраната стратегия. В общи линии делото се развиваше според очакванията му, но поведението на съдебните заседатели никога не можеше да се предвиди, особено пък на тези, техните. Връщайки се на примера на Фриман, рискованият му скок продължаваше вече 4 дни, тялото му бе в положение на свободно падане и единственото, което можеше да направи, беше да се надява на успешно приводняване. В общи линии не бе успял да отхвърли нито едно от основните обвинения на прокуратурата.
Разбира се, направи доста, за да омаловажи свидетелските показания по въпроса на наличието на борба, но това беше горе-долу всичко. В основите си защитата му се базираше на алтернативни обяснения на същите факти, които използваше и обвинението. Нещата бавно опираха до един простичък въпрос – на какво ще повярват съдебните заседатели? Или на кого? В този смисъл беше добре, че никой не е в състояние да посочи с пръст други евентуални извършители. Сега вече нямаха избор. Защитата на Харди бе напълно лишена от алтернативи. Но въпреки това, той не можеше да се отърси от неприятното чувство, че цялата му стратегия се крепи на една лъжа. Една цинична лъжа, която несъмнено ще бъде от полза на правосъдието, но все пак лъжа. Фриман не беше във форма. По всичко личеше, че е спал с костюма си, а фактът, че не беше взел душ, не подлежеше на никакво съмнение тук, в тясната стаичка. Закуската му се състоеше от купчина фъстъци, чието черупки се издигаха като малка планина върху бюрото на Глицки. «Вижте какво, лейтенант», изръмжа възрастният адвокат. «Веднага можем да поискаме едномесечно прекъсване, Солтер няма да ни откаже. Според мен трябва да направим точно това и веднага да се заловим за тази комарджийска писта». «Това едва ли ще стане, Дейвид», опита се да го вразуми Харди. На този етап съдията не може да отложи делото, защото това ще се отрази отрицателно върху съдебните заседатели. Освен това, нещата едва ли опират до комар. Фриман изобщо не му обърна внимание, очите му останаха заковани върху лицето на Глицки. Знаем, че Крейг Айсинг поддържа тесни връзки с поне две дозини комарджии в този град. Продължи настоятелно той. А повечето от тях са използвали куриерските услуги на Сал. Преди много време, подхвърли Харди. И откритите усал пари може би са били именно такава пратка, довърши мисълта си Фриман. Нямаме никакви доказателства за това, обади се Сара. Защото не сте открили такива, заядливо рече Фриман. Точно така. Блеснаха очите на Сара. Не сме ги открили, защото не съществуват. Хей, хей, обади се Глицки. Не започвайте с безсмислените обвинения. Няма смисъл да се ядосваме. Аз не съм ядосен, искрено се изненада Фриман. Както винаги, той се стремеше да докаже в спор своята правота. Нима това може да бъде обидно? Но Еванс беше поруменяла. Два пъти разпитах Крейг Айсинг, господин Фриман, рече тя. Практически го беше сторила четири пъти, но Глицки й беше дал разрешение само за два от тях. Изрично подчертах, че се интересуваме само от Сал, а не от комарджийските му делавери. На което той отговори, че доколкото му е известно, поне от две години насам никой не е използвал Сал като куриер. Доколкото му е известно, значи. Недоволно повтори Фриман. Игреъм твърди същото, обади се Харди. Фриман бавно ги изгледа и поклати глава. Ето каква била работата, значи. А като сте такива последователи на Павлов, случайно да помните, че Сал е имал пропуски в паметта. Като нищо може да се окаже, че е приел нечия оферта, взел е торбата с парите, а после всичко е забравил. От кой е взел торбата? На кой е трябвало да я предаде? Попита Глицки. Ейп има предвид от кого и на кого, Дейвид, с усмивка поясни Харди. Хубаво де, нека бъде кого. Навъсено промърмори Глицки. Без да обръща внимание на приятелското им заяждане, Фриман тръсна глава. Това е ваша работа, лейтенант. Свършете си я. Глицки също не беше ядосен. Възхищаваше се на настоятелността на стареца, но си даваше сметка, че на въдицата му риба няма. Дейвид, въздъхна той. Посочете ми къде да търся и веднага започвам. Не твърдя, че подобно нещо е невъзможно. Не твърдя дори, че не се е случило. Но пред съда е изправен човек, когато съдят именно за това, за което бих разпитал тези хора, стига да ги открия. Ами изгарящият от желание да сътрудничи господин Айсинг. Той е наш свидетел, Дейвид, принуди се да му напомни Харди. И наистина ни помага. Това го знам, махна с ръка Фриман. Но с какво ни е помогнал напоследък? Извърна се отново към Глицки. Вижте, трябва да пратите още една призовка на Айсинг. Натиснете го здраво за комара, заплашете го, че ще го прехвърлите на отдела за борба с корупцията. Кажете му, че може да отърве кожата само ако ви предаде списък с имената на всичките си комарджийски партньори, после започвайте да ги привиквате един по един.
случайно тоя тип да ви се води по бумагите? Имаше предвид полицейско досие. Наистина развеселен, Глицки хвърли кос поглед по посока на Сара, после се извърна към Харди. Нещо друго, Дис? Мисля, че прекали, Дейвид. Нима наистина вярваш, че могат да арестуват елите на младото поколение в този град? Могат, тръсна глава възрастният адвокат. Поне Глицки може. Седяха зад банката си в празната съдебна зала. Фриман бе предложил втори вариант. Глицки да арестува Дан Тоска и да изстиска от него информация за многомилионния бизнес с контрабандния улов на риба. Но лейтенантът възрази, че не може да стори това, тъй като около Тоска няма дим, за да търсят огън. Сара го подкрепи. Въпросът не е дали може, Дейвид. Въпросът е защо. Те нямат основателни причини да го сторят. Дрън-дрън. Поклати глава старият. Освен това решихме да си стоим на нашата писта, напомни му Харди. Ти го реши, възрази Фриман. Мен ако питаш, аз ще направя всичко възможно, за да избегна осъдителната присъда. А ако се намери съдия, който да ми отложи делото с 5 години, ще приема. Защото става въпрос за основни принципи. Говориш като истински адвокат по наказателни дела. Трябва ли да ти напомням, че съм именно такъв? И ще оставиш клиента си през цялото това време да гние в затвора? Абсолютно. Питам се дали това прекомерно чувство на състрадание към ближния ти е вродено, или си го придобил по-късно, засмя се Харди. И от двете по-малко, отвърна Фриман. Но както и да е. Глицки се измъкна, следователно пак се връщаме на първоначалния вариант. Призоваваме ли Бранд? По този въпрос бяха спорили дълго и ожесточено, вече бяха наясно какво трябва да правят. Барбара Бранд несъмнено ще се изяви като пламенен защитник на правото на доброволна смърт и ще хвърли мнението си право в лицата на съдебните заседатели. Но по време на разпита на Разкътлър, именно това бе сторил и Фриман. Само кретен не би усетил на къде вървят нещата, а Харди искрено се надяваше, че сред съдебните заседатели няма кретени. От друга страна обаче Бранд положително ще се закълне, че Грейъм е убил Сал. Клетвата очевидно няма да я притесни, тъй като по принцип си е изпечен лъжец. Харди нямаше представа за резултатите от теста с детектора на лъжата, на който Драйсдейл и Солма бяха подложили тази жена. Но в списъка на свидетелите им фигурираше името Лес Уорл, специалист, полиграф. Харди си беше направил труда да разпита Уорл още преди няколко седмици, от показанията му стана ясно, че Бранд успешно е издържала теста. Но по същото време в печата се появиха няколко материала, в които се твърдеше, че Барбара Бранд е била обучавана от специалисти и е знаела всички начини да издържи този тест. Харди не знаеше дали самият Уорл има пръст в тази работа и изгаряше от желание да го затрупа с въпроси. По принцип резултатите от детектора на лъжата нямаше да бъдат допуснати в съда, но и двамата с Фриман бяха в състояние да подушат капана. Ще остави решението на инстинкта си, рече най-сетне той. Значи ще действаш по настроение, а? Изгледа го Фриман. Точно така. Отдавна не бях чувал по-тъпа идея. Ти постоянно го правиш, напомни му Харди. Да, но аз съм невероятният Дейвид Фриман. Не стана ясно дали се шегува или не. Ще ги победя, Дейвид. Ще им разкажа играта. Без Бранд. Като се замислям, май да. Тя не може да съобщи нищо ново на журито. Фриман изглежда прие това мнение. Имаш ли конкретен план? Попита той. Само в най-общи линии, призна скрива усмивка Харди. А това означава мили физиономии и пируети, предшествани от скрито плюене в пазвата. В сградата на главна прокуратура на Фримънт Стрит се провеждаше друго съвещание. Участници в него бяха Драйсдейл, Солма и Дин Пауъл, големият бос. Едва на втория ден от пледуариите на защитата те си дадоха сметка, че не бяха предвидили тактиката, до която прибягваше Харди. Предстоеше им да вземат важно решение, но все още не бяха единодушни относно начините, по които да продължат процеса. Председателското място на дългата и солидна маса в заседателната зала бе заето от Дин Пауъл. Лицето му под гъстата грива почти бели коси бе зачервено, в очите му играеше безпокойство. Пет пари не давам за стратегия, която би могла да ни спести срама, Арт, отсече той. Нямам никакво намерение да се отказвам от утежняващите вината обстоятелства. Исках да кажа само едно, Дин, меко, но настоятелно възрази Драйсдейл.
В никакъв случай не бива да допускаме това момче да излезе на свобода. Но ако съдебните заседатели са лишени от избор и са принудени да избират между осъдителна присъда за убийство с цел грабеж и оправдателна присъда, те като нищо ще го оправдаят. А тогава ще възникне въпроса за какво беше цялата работа, нали? Отговорът на този въпрос е абсолютно ясен, троснато отвърна Пауъл, който очевидно не беше склонен да разглежда никакви варианти. Един убиец трябва да си получи заслуженото. За това е цялата работа, както я наричаш. Освен това, силно се съмнявам, че журито ще стигне до оправдателна присъда. Ние искаме да елиминираме окончателно тази вероятност, Дин, набра кораж да се обади Солма. Като им дадем шанса да обмислят и други възможности, а именно, непредумишлено убийство. Присъдата в този случай ще бъде по-лека, но така отстраняваме опасността да го оправдаят. Харди ги води именно в тази посока, Дин, добави Драйздейл. И ние с Гили искаме да го отрежем. Абе, вие не чувате ли какво ви казвам? Повиши тон Пауъл. На чужд език ли ви говоря? Грейъм Русо е обвинен в убийство с цел грабеж. Мога да ви уверя, че си давам съвсем ясна сметка какво означава това. Но ще ви кажа и друго, в момента, в който покажем, че сме склонни да променим обвинението, в момента, в който дори само загатнем за подобна възможност, съдебните заседатели ще разберат, че не сме в състояние да докажем първоначалната си теза. И тогава със сигурност ще го оправдаят. В помещението настъпи обичайната тишина, съпътстваща всяко гневно избухване на началниците. Драйздейл се съобрази с нейната продължителност, после тихо подхвърли. А какво ще кажеш, ако не оспорим тезата за асистирано самоубийство, Дин? Тук си дяволски прав. Изръмжа Пауъл. Но Драйздейл не беше свършил. А след това включим забележките си по нея в инструкциите, които Солтър ще предаде на съдебните заседатели. Бяха изправени пред съвсем конкретна дилема. Същата, която защитният екип на Харди бе преодолял с цената на мъчителни усилия и бе стигнал до заключението, че трябва да продължава да се придържа към основната си линия до най-удобния момент. Прокуратурата не искаше да мъти водата и по тази причина отказваше да допусне, че смъртта на Сал се дължи на друга причина, освен на предумишлено убийство. Технически погледнато обаче, наказателният кодекс на щата Калифорния третираше асистираното самоубийство като углавно престъпление. Може би не предумишлено убийство, но все пак убийство, за което се полагат дълги години затвор. Драйздейл споделяше опасенията на Пауъл, че ако на този етап от процеса променят обвинението си в асистирано самоубийство, ще станат за смях и вероятно ще се стигне до оправдателна присъда. Същевременно обаче си даваше сметка, че ако имат смелостта да го сторят, шансовете на Грейъм Русо да излезе свободен от съдебната зала рязко намаляват. Драйздейл щеше да убеди съдията Солтър да инструктира съдебните заседатели, в смисъл, че асистираното самоубийство също се третира като убийство. По този начин победата, макар и частична, щеше да принадлежи на Пауъл. Но главният прокурор остана непреклонен. Не беше склонен на подобни компромиси, екипът му трябваше да се бори за пълна победа. Още преди 6 месеца избрахме битката, Арт, поклати глава той. Или ще го осъдим за убийство с цел грабеж, или ще го пуснем да си върви. Напрежението се оказа непоносимо за Солма, който въздъхна и стовари отворената си длан върху масата. По дяволите! Пауъл реагира с бързината на гърмяща змия. Не смейте да си позволявате подобно поведение, господин Солма. Изсъска той. Още една подобна реплика и ще се окажете безработен, ясно ли е? Страхувате се, че не успяхте да докажете обвинението, а? Доказахме го, сър, вдигна очи Солма. Да се надяваме, че е така. Заплашително го изгледа Пауъл. Да не съм чул дори думичка за асистирано самоубийство в заключителната ви пледуария, ясно? Можете да го споменете само за да подчертаете, че то не представлява никакъв аргумент спрямо основното обвинение, което си остава предумишлено убийство. Нашето момче е видяло сметката на баща си заради парите. Точка по въпроса. Ако вие двамата имате някакви проблеми по този въпрос, очите му обхванаха и Драйздейл, толкова по-зле за вас. Изхвърлила от главата си сутрешното съвещание в кабинета на Глицки, Сара изравни крачка с партньора си и забърза по посока на асансьорите.
Там се беше събрала доста внушителна тълпа и двамата, по негласно споразумение, се насочиха към стълбите. Стигнаха втория етаж, тя вдигна глава и механично огледа дългия коридор. На дървената скамейка пред съдебната зала на Греъм седеше бременна жена с широко разкрачени нозе. Нещо я жегна. Помоли Ланье да я почака за минутка и се насочи към скамейката. Вие ли сте Дебра Маккори? Жената вдигна глава и кимна. Лицето й беше тъжно, сякаш всеки момент щеше да се разплаче. А вие коя сте? Сара се отпусна на скамейката до нея и се представи. Аз арестувах Брадви, добави тя. Не зная дали си спомняте, но веднъж разговаряхме по телефона й. Спомням си, кимна Дебра и чертите й се опънаха. От тогава насам ви търсих още няколко пъти, но все не можех да ви хвана. Работя, мрачно поясни жената. Но сега сте тук, подхвърли Сара. И вчера бях тук. Призоваха ме като свидетел, взех си отпуска. Неплатена. Чух, че днес започват заключителните пледоари и реших да остана. Сара знаеше доста неща за Дебра, главно от Греъм. Подобно на майка си, тя също се бе омъжила за човек с по-ниско обществено положение и очевидно си носеше последиците. Греъм дълбоко я съжаляваше. Според него Дебра умишлено водеше този начин на живот, просто за да бъде в тон с неверния си съпруг, който изобщо не я заслужава. Но и при нея всичко бе свързано с бягството на Сал от семейното гнездо, също като при Джордж. Дълбоко наранена, тя губи всякаква увереност в себе си, животът ѝ тече под знака на горчивото разочарование. Постепенно стига до убеждението, че не заслужава да бъде обичана, че никой на този свят няма да изпитва топли чувства към нея. А сега, когато всеки момент щеше да роди детето на Брендън, я чакаха още по-тежки изпитания. Но защо? Попита Сара. Нали казахте, че не обичате Греъм, че той е човек, на когото не може да се вярва? Дебра мъчително преглътна и поклати глава. Той все пак ми е брат. Какво означава това за вас? Означава, че не искам да отиде в затвора. Мислите ли, че той е убил баща ви? Петната по лицето на бременната жена видимо потъмняха. Не знам, прошепна тя. Но сте убедена, че е откраднал парите му, нали? И в това вече не съм сигурна, въздъхна Дебра. Чух показанията на онази жена от банката. Май никой не е сигурен какво точно е станало. А вие защо сте ме търсила? Защото Харди беше настоял, отвърна на ум Сара. Защото искаше окончателно да приключи с пистата някой друг го е извършил. Никой от двамата не беше очаквал нещо съществено от нея, но Сара продължаваше да се очудва, че жената явно не желая да я види. Проверявах различни версии, рече на глас тя. Вие ми казахте за бейсболните картички, от думите ви останах с впечатлението, че знаете и за други спестявания на Сал. Което се оказа вярно. Да, кимна Сара. Но въпросът не е в тези спестявания, а откъде вие знаете за тях? Не съм съвсем сигурна. Може би съм предчувствала, че е така, а може би Греъм е споменал нещо в тази връзка. Но нали твърдите, че повече от 2 години не сте разговаряла с него? Дебра се размърда и сложи длан върху корема си, а лицето й още повече потъмня. В очите й проблесна влага. Вие казахте, че Сал държи бейсболните картички в жилището си. Откъде знаете това? Ходила ли сте там? Не, поклати глава жената. Просто предполагах. После поведението й рязко се промени и тя яростно се нахвърли върху Сара. Защо ме разпитвате? Не съм сторила нищо лошо. Не твърдя противното. Но... Просто се опитвам да разбера откъде знаете онова, което споделихте с мен. На Ланье очевидно му писна да виси на площадката и той бавно се насочи към тях. Това е партньорът ми, инспектор Ланье, представи го Сара. Ланье кимна. Всичко ли е наред? Сара реши да продължи с натиска. Убедена съм, че помните къде сте била в деня, в който баща ви беше убит, настоятелно рече тя. Такова нещо не се забравя. Права сте, кимна Дебра. Освен това аз нямам навика да забравям. Беше петък, нали? Значи съм била на работа. Цял ден. Нямате ли обедна почивка? Не, всъщност да. Имаме. Май наистина не помня. Дланите започнаха лек масаж върху издутия корем. Вижте, това не ми харесва. Не направи опит да стане вероятно, защото и пречеше Ланье, штръкнал на крачка пред нея.
Сал винаги е притежавал тези бейсболни картички, помня това още от дете. Което означава, че би трябвало да са у него. А от приказките на майка ми оставах с впечатлението, че той има изпестени пари. Това е всичко. Защо ми казахте, че Греъм крие нещо и не може да му се вярва? Сара имаше отговора на този въпрос, но искаше да чуе обясненията на Дебра. От очите на бременната жена най-сетне рукнаха сълзи. Тя започна да рови в чантичката си за нещо, с което да ги избърше. Той не е лош. Кой не е лош, Дебра? Греъм ли? Жената подсмърчаше и поклащаше глава. Не искам да влезе в затвора, това е всичко. Знам, че не е убил Сал за проклетите пари. Откъде знаете това? Просто го познавам. Той никога не би направил подобно нещо. Очите й умолително пробягаха по лицата на Сара и Марсел, а за парите изобщо не ме е грижа. Вече не. Не искам никакъв дял. Макар че Брендън. Съпругът ви. Подтикна я Сара. Той настояваше за парите, подсмъркна Дебра. Той ме накара да искам дял от тях. Нямах намерение да натопя Греъм. Единственото, което исках, беше семейството ни да бъде такова, каквото беше преди. Господи, защо е толкова трудно това? Сълзите се търкаляха по бузите й. Сара съчувствено я докосна по рамото, после кимна на Марсел да си вървят. 34 глава. Два дни по-късно Харди приключи защитата си без да призовава нито Барбара Брандт, нито Греъм Русо. Прокурорите приближиха глави в кратко съвещание зад масата си. Бяха разочаровани, но не изненадани от факта, че ги лишават от възможността да разпитат Греъм. Единият от тези дни прекараха изцяло в кабинета на Солтер, впуснали се в разпален спор относно инструкциите на съдебните заседатели. Съдията беше раздразнен от факта, че го лишават от възможността да предложи алтернативата убийство по непредпазливост и заседателите трябва да избират единствено между осъдителна присъда за предумишлено убийство и оправдаване. Но и двете страни не желаяха убийството по непредпазливост, нещо, на което имаха абсолютно право по закон, затова Солтер свира мене и сухо им пожела успех. Харди се извърна и хвърли поглед през рамо към претъпканата както в първия ден на процеса галерия, където ясно се очертаваха двата враждуващи лагера. Единият бе групиран около Прат, а другият – около главния прокурор Дин Пауъл. Джеф Елиот от Кроникъл също беше тук, в близост до него, сред групичка свои последователи, стърчеше Барбара Брандт, която очевидно бе преодоляла разочарованието си от факта, че защитата не бе пожелала да я изслуша. На първия ред, точно зад гърба на Харди, седеше Хелън Тейлър, до нея личеше огромния корем на Дебра, бременната сестра на Греъм. Забрави за тях в секундата, в която Солма се надигна от мястото си. Залата притихна. Според правилника, прокуратурата имаше право на заключителна пледуария преди тази на защитата. После Солма ще получи последната дума, след което идва ред на Солтер за инструктаж на съдебните заседатели. И те щяха да се оттеглят за размисъл. Харди се приведе към Греъм и тихо се осведоми за настроението му, а после го предупреди, че трябва да се стегне и да изслуша спокойно това, което предстои. Младежът се усмихна и леко стисна ръката му. Не се страхувай, аз съм окей. Бодро рече той. Лесно ти е да го кажеш, нали? След кратката обедна почивка, по време на която Харди така и не успя да хапне нито залък, тримата отново се събраха зад банката на защитата. Солма се бе върнал на спокойното си поведение от откриването на процеса и в продължение на около един час бе изложил вече познатата си версия, точно и убедително. Подчинявайки се на заповедта на Дин Пауъл, той не спомена нито дума за асистирано самоубийство, нещо, което би дало основателна храна за размисъл на съдебните заседатели. Този факт донесе огромно облекчение на защитата. Харди и Греъм започваха да вярват, че имат шанс, докато Дейвид Фриман беше категорично убеден в оправдателната присъда. Лишен от предразсъдъци, прям и откровен, той непрекъснато повтаряше, че всичко ще бъде наред, факт, който подлуди другите двама. Хей, Дейвид! Не се сдържа Харди. Случайно да си чувал, че не бива да предизвикваш съдбата по подобен начин? Защо не? Очудено го изгледа старецът. Няма значение, промърмори Харди, предупреди Греъм да не си хаби нервите и напусна килията. Сега заобиколи банката и се изправи пред бокса на съдебните заседатели, много по-близо до тях, отколкото по време на свидетелските разпити. Изчака да се успокои, хвърли един ободряващ поглед към Греъм и Фриман,
После започна. Дами и господа съдебни заседатели, в началото на този процес ви казах, че Греъм Русо е обичал баща си, казвам ви го и сега. Направи още една крачка към бокса и продължи. Сал Русо е живял в един враждебен свят, който е заплашвал да се сгромоляса върху него. Мрачен, запълнен от все по-силна болка свят. Дълго време е бил напълно откъснат от трите си деца, но преди около 2 години е възстановил контакт с Греъм, най-големия си син. По това време Греъм е имал свои собствени неприятности, свързани с уреждането на живота си. Неприятности, които, сигурен съм в това, са изпитали и повечето от вас. Опитваше се да установи контакт с журито, особено с мъжката част на неговите членове. Те трябва да усетят, че Греъм не е по-различен от тях. В името на голямата си младежка мечта той напуска престижната служба, която получава след завършването на юридическия факултет. За съжаление тази мечта, мечтата му да играе бейсбол в професионалната лига, не се осъществява. Просто не улучва топката по най-добрия начин. Сигурен съм, че това се е случвало на мнозина от нас. Последната му реплика предизвика 1-2 съчувствени усмивки в бокса. И така, той се връща в Сан-Франциско, твърдо решен да започне работа по специалността си. Но бързо открива, че такава работа няма, че хората, които е смятал за свои приятели в затворения свят на юриспруденцията, отдавна са го изоставили. Внимателно обмислени, тези думи имаха за цел да предизвикат съчувствието на заседателите, голяма част от които бяха работници. Такъв е моментът, в който Греъм възобновява отношенията си с Сал, продължи Харди. А от показанията на членовете на семейството му, майка, брат и сестра, разбираме, че този момент съвпада с сериозните здравословни проблеми на Сал, който вече има пропуски в паметта. Тоест, намира се в началната фаза на болестта на Алцхаймер. От време на време забравя къде се намира, какво иска да направи. Греъм е единственият, който може да му помогне. Но той прави много повече от това. Той се превръща в приятел и компаньон на баща си. Двамата вечерят заедно, ходят по мачове. Обикалят града, разговарят, смеят се, възстановяват една забравена връзка. До момента, в който, според показанията на доктор Кътлър, Сал започва да получава все по-тежки пристъпи на главоболие. Харди направи малка пауза, след която възнамеряваше да смени посоката и да нападне обвинението. Вие чухте твърденията на господата Солма и Драйсдейл, според които Греъм е презирал баща си и е поддържал контакт с него единствено заради парите. Чухте и предположението им, че парите за лечението на Сал са били негови собствени пари. Но нека ви напомня, че никой в хода на делото не успя да предостави доказателства в подкрепа на тези твърдения. И знаете ли защо? Защото те не отговарят на истината. Греъм не се е оплакал нито веднъж, че грижите за Сал му тежат. Съдията Джиоти ви каза, че той го е посещавал няколко пъти седмично, създавал му е удобства, поставил му е болкоуспокоителните инжекции. Вършил го е постоянно, чак до края на живота му. Блу, съседката на Сал, призована като свидетел на обвинението, потвърди разказът на Джиоти. Никой не може да се съмнява в всеотдайността на Греъм, който наистина е обичал баща си. Нова пауза. Харди се приближи до банката за глътка вода. Очите му пробягаха по разтворения върху нея бележник, на който с едри букви бяха написани само 3 думи. Обич, доказателства, близост. Все още не беше преминал на доказателствата и обичайните трудности, свързани с тях. Сега обаче бе длъжен да им отдели дължимото внимание. Откъсна 1 страница от списъка с доказателствата на Солма и отново се насочи към бокса. Спря непосредствено до парапета, думите му нямаха нищо общо с официалната защитна реч, а бяха по-скоро обикновен, човешки разговор. Може би забелязвате, че отделям малко време за опровержение на предоставените от обвинението доказателства. Правя това просто защото рационалните зрънца в тях са твърде малко. Никой никога не е видял, а дори и не е чул за враждебно отношение на Греъм спрямо баща му, напротив, всички са убедени, че между двамата е съществувало дълбоко приятелско чувство. Ами прословутите 50 000 долара? Бейсболните картички? Нима господата Солма и Драйсдейл успяха да докажат нещо друго, освен че в даден момент те са били притежание на Сал, а в следващия – на Греъм. Нима не е по-разумно да допуснем,
че Сал си е давал сметка за състоянието си и по тази причина е пожелал да предаде ценностите си на съхранение от Грем, който, освен че му е първороден син, е негов компаньон и приятел. Нима не е логично да стигнем до заключението, че той е искал да помогне на сина си за покриването на немалките разходи по своето лечение? Нима след всичко, което научихте тук за характера на Грем Русо, можете да допуснете, че той изведнъж ще се промъкне като крадец в жилището на баща си, за да му задигне парите? Това е смешно, дами и господа. Това е изключено. Това изобщо не е станало. Подобна тежест имат и доказателствата за наличие на борба в жилището на Сал. Позволете ми да спомена нещо, което със сигурност ще чуете и в инструктажа на съдията Солтер. Прокуратурата е длъжна да докаже пред вас неоспоримата вина на Грем, докато аз не съм длъжен да ви доказвам нищо. Тежестта на доказателствата никога не може да бъде преотстъпвана, тя неизменно лежи върху плещите на обвинителите. За вас остава да прецените валидността на тези доказателства. Която в случая, за огромно съжаление на господата от прокуратурата, просто не съществува. Солтер прочисти гърлото си и вдигна глава. Господин Харди, оставете инструктажа на мен, ако обичате. Забележката му е съвсем уместна, кимна Харди. Но той вече беше постигнал целта си, да покаже на заседателите непоколебимото си убеждение, че истината е на негова страна. Извърна се към бокса, на лицето му се появи извинителна усмивка. Тук, в тази зала, вие изслушахте дълга поредица от показания, свързани с характера на Грем, с отношенията между него и Сал. И вероятно вече сте си изградили представа за него. Но дори и да не беше така, дори и да не сте повярвали на нито една дума от тези показания и Грем е изправен пред вас самотен и изоставен от всички, вие пак не получихте абсолютно нещо, което да докаже теорията на обвинението. И тя си остана именно теория, погрешна, неподкрепена от факти и доказателства теория. Но вие вероятно ще си зададете въпроса, добре, след като това е само една погрешна теория, защо тогава се е стигнало до съд? Не мога да ви обвиня, че си задавате подобен въпрос, но ще ви дам отговора. Причината, поради която всички ние сме тук, е само една. На практика бяха две и Харди се надяваше, че членовете на журито са чели вестници, или пък от други източници са научили за обтегнатите лични отношения между Гил Солма и Грем Русо. По време на съдебните процедури Фриман на няколко пъти намекна за тях, а Харди от своя страна ги подхвърли на Джеф Елиот, приятелят му от Кроникъл, който правеше рубриката «Слуховете на града». Естествено, никой съд не би допуснал обсъждането на подобни слухове, но те по един или друг начин оказваха влияние върху съдебните заседатели. Сега обаче трябваше да се спре и на лъжите. Тук стъпваше върху тънък лед и трябваше да внимава. Направил задълбочен анализ на обстоятелствата, Харди стигна до заключението, че колкото и да му е неприятно, той просто не може да подмине този въпрос. При появата на полицията Грем изпада в паника, започна той. Но тази паника не е предизвикана от чувство за вина, от страх, че е извършил нещо нередно. Тук трябваше да бъде безкрайно прецизен и да подбира всяка дума. Тя се ражда от един неприятен факт, че човек, когато е ценил и обичал, е посегнал на живота си. Той самият му е показал как се използва спринцовката, той самият нееднократно му е правил и инжекциите. Той е успокоявал и съветвал баща си, той и никой друг. И е знаел, че може да бъде обвинен. Давал си е сметка, че проявените от него обич и състрадание могат да бъдат изтълкувани превратно от хората, които загърбват правосъдието за сметка на политиката, от хората, които са готови да го разкъсат жив, вместо да търсят истината. Грем Русо прекрасно знае, че светът е пълен с бюрократи и дребни душички, които живеят с единствената цел да контролират живота на другите. Мъже и жени, които повече от всичко на света обичат да се бъркат в работата на лекари като доктор Кътлър, а на нас, всички останали, да препоръчват какви лекарства да използваме срещу болките, които ни мъчат. Грем Русо знае, че тези дребни душички не се задоволяват с контрола върху живота ни. Знае, че те искат да контролират дори и нашата смърт. Сал Русо вече е извън техния контрол, но Грем не. Оттам идва страхът му, по тази причина той лъже. Нова пауза. Лицензиран адвокат в щата Калифорния, Грем е изправен пред реалната опасност от забрана да практикува професията си, въпреки че е невинен. Той знае,
че ще му отнемат лиценза и никога повече няма да упражнява професията, за която се е готвил в продължение на 3 тежки години в юридическия факултет и която му е струвала десетки хиляди долари. А това той не може и не иска да допусне. И тъй, казва една лъжа пред полицията, после идват другите, в подкрепа на първата. В момента съм сигурен, че би желал нещата да се развият по друг начин, но за съжаление е късно. Той вече е тук, изправен пред съда. Но нека напомня, че дори сержант Еванс, която първа чува тази поредица от лъжи, заяви пред вас, че този човек не е лъжец, че може да му се има доверие. Харди замълча за момент, после пусна една скрита въздишка на облегчение. Очакваше възраженията на противниците си във всеки един момент от своята пледоария, но такива нямаше. Може би защото това все пак не беше нищо повече от една заключителна реч, при която той стриктно се придържаше в границите на позволеното. Само след минута тези граници щяха да бъдат прекосени, но за момента все още беше на твърда земя. Грейъм е разбирал, че нещата приличат на самоубийство. Междувременно съдебният лекар доктор Страут не успя да установи дали наистина е така. Грейъм може би е по-осведомен от него. Може би той знае защо е бил залепен HP стикера, който открива екипът на бърза помощ. Вероятно знае и друго, болките на баща му стават непрекъснати и все по-ужасни и той е готов да умре. А когато пристигне, смъртта ще бъде спасителката, блаженото избавление. Огледа лицата на част от съдебните заседатели. В погледа му нямаше предизвикателство, нямаше настоятелност. Просто споделяше това, в което вярва. С надеждата, че и те са на неговото мнение. Когато отново проговори, гласът му беше тих, почти шепот. Грейъм е опитен в оказването на първа помощ. През фаталния ден получава две послания от баща си и двете направени сутринта. Веднага се отправя към апартамента и го заварва обезумял от болка. Сал седи на пода, може би там е ударил чашка 2, за кураж. Доктор Кътлър вече ви обясни, че венозно администрирана, дозата морфин действа бързо и безболезнено. Не е имало никаква борба. Сал Русо е доволен, че няма да изпитва повече болки, че няма да се измъчва от разбърканите спомени, които смесват настоящето с миналото, че вече няма да губи това, което е останало от достоинството му. Най-сетне ще настъпи покой. Бавно огледа лицата на съдебните заседатели, задържайки погледа си в очите на всеки от тях по-отделно. Заявявам пред вас, че Грейъм Русо не е извършил престъпление. Не е извършил нито убийство, нито други действия, които изискват порицание и наказание от страна на обществеността. Пред вас стои един невинен човек. Невинен в юридически смисъл, невинен в фактологически смисъл и най-вече, невинен в моралния смисъл на думата. Затова настоявам за оправдателна присъда и нека Бог да ви пази. Слуховете на града, от Джеф Елиот. Най-интересното място в града в четвъртък беше 27 мазала на съдебната палата, председателствана от съдията Джордан Солтер. В нея се беше събрал цвета на щатската юридическа общност, начало с главния прокурор на Калифорния Дин Пауъл и областния прокурор на Сан-Франциско Шарен Прат. Присъстваха още привърженици на идеята за евтаназия, различни граждански организации и много представители на печата. Първият етап от делото за предумишлено убийство, заведено срещу адвоката-спортист Грейъм Русо, приключи сред водопади блестяща риторика и от двете страни. По мое скромно мнение, въпросният процес тече не толкова заради убийството на Сал Сьонгата Русо, колкото поради личната връжда между Гил Солма и Грейъм Русо, които за известно време са били колеги в Федералния съд като помощници на съдията Дрейпър. Солма мрази Русо, чието внезапно напускане го е затрупало с извънредна работа. В процеса той вижда шанс да му отмъсти. Нима е възможно това? Нима заради подобни дребни дрязги може да се възбуди цял наказателен процес? Можете да се обзаложите, че е точно така. Представителят на защитата Дизмас Харди смело се изправи срещу многобройните улики, предоставени в съда от господата Солма и Драйсдейл. Отхвърляйки валидността им с завидно самочувствие, той нарисува една друга картина и съдебното жури ясно разбра за какво всъщност става въпрос. За дилемата на един грижовен и всеотдаен син, изправен пред тежките страдания на обречения си баща. И заседателите му повярваха. След обсъждане, което им отне 2 часа и половина, те обявиха Грейъм Русо за невинен. Това стана вчера, в 3:30 след обед и страната вече знае за решението им.
В мотивите се посочва, че Грейъм Русо не е помогнал на баща си да умре. И тези мотиви са написани правилно, тъй като законът не позволява други становища. По тази причина съдебните заседатели заявяват, че Грейъм Русо не е извършил нищо осъдително. И според мен са прави. Пета част. 35 глава. Гласът на Филис го застигна някъде към средата на входния вестибюл, съвсем близо до вратата на залятото от слънчева светлина помещение на солариума. О, господин Харди! Завъртя се под прав ъгъл и замарширова към рецепцията. О, Филис! Очите му се сведоха надолу, нейните се вдигнаха. Все някой ден ще се усмихнеш и аз ще те пипна, обещавам ти. Но този ден не беше днешният. Телефонният комутатор мигаше с разноцветни лампички и тя насочи вниманието си към тях. Господин Русо иска да ви види. В момента е в кабинета си. Йода бе преценил, че 4 месеца редом с височайшата му особа са достатъчен изпитателен срок и веднага след приключването на процеса назначи Грейъм за свой сътрудник в кантората, отпускайки му великодушно една седмица за аклиматизация към свободния живот. Така, според терминологията на самия Грейъм, бе успял да го превърне в Еди Звезда, един от личните си пажове, слагайки край на тревогите му относно намирането на някаква работа по специалността. Звезда също персонаж от Междузвездни войни. Бел. Пере. Харди изпита мъничко удоволствие от факта, че Грейъм получи някогашния кабинет на Мишел. Узурпаторката беше изчезнала, а заедно с нея е, не напълно и споменът за това, което бе лапнала от защитата на Триптек, за разлика от него. Забавил се за миг пред рецепцията, Харди се поколеба дали първо да не се качи в собствения си кабинет за проверка на телефонния секретар. Намираше се в процес на търсене на работа, но все още не бе открил делото, което заслужава вниманието му. Вършеше това вече 2 седмици, започнал веднага след края на процеса срещу Грейъм. И усилията му не бяха напълно безплодни. Победата в шумния процес го бе превърнала в нещо като звезда. Името му не слизаше от страниците на вестниците, телефонът му не спираше да звъни. Очакваше съвсем скоро пак да се изправи срещу някоя от марионетките на Дин Пауъл, тъй като в опита да спаси поне част от накърнената си репутация, главният прокурор на щата бе завел дела срещу неколцина доктори, за които имаше сведения, че са помогнали на тежко болни хора да преминат в отвъдното. Двама от тях вече се бяха свързали с Харди. Той обаче не беше убеден, че трябва да се превръща в специалист по асистираните самоубийства, просто защото си даваше сметка, че неусетно, с всяко дело от подобен характер, ще бъде все по-плътно на страната на ангелите. Тарифите му продължаваха да бъдат ниски, спечелените суми все така не покриваха разходите. Изключение в това отношение бяха само последните няколко месеца. В отношенията си с Лелън Тейлър за втори път наруши основното правило на адвоката по наказателни дела. Убеден, че ще спечели делото срещу Грейъм, с което автоматически би трябвало да спечели и благосклонността на банкера, той прибра един солиден аванс и след това прие изплащането на хонорарите да става на месечни вноски. Доверието му бе възнаградено, чековете пристигаха редовно, като по часовник. Нямаше причини да се съмнява, че и следващия, от който го деляха 2 седмици, ще бъде върху бюрото му в точно определения срок. По време на процеса изкарваше 3 пъти повече от нормалната си почасова тарифа, въпреки че пред Грейъм призна само за двойно увеличение. Парите бяха добри и несъмнено щяха да го задържат на повърхността. Но предстоящата вноска на Леланд беше последната, след нея отново му трябваше солиден и постоянен източник на доходи. Фриман със сигурност щеше да му подхвърли нещо, но той имаше чувството, че вече трябва да действа сам, на високи обороти, с стабилни клиенти. Крайно време беше да го направи. Тръгна по стълбите към кабинета си, там може би го чакаше посланието от точно такъв клиент. Но краката му сами се насочиха към кабинета на Грейъм. Почука и натисна бравата. В Freeman Associates не заключваха вратите. Грейъм беше облечен в син костюм от лека материя, косата му бе подстригана късо. Изглеждаше абсурдно млад и красив, явно сега спеше много по-добре, отколкото през отминалите 6 месеца. Торбичките под очите му бяха изчезнали, но при внимателно вглеждане все още се забелязваше характерната бледност, която се получаваше единствено в затвора. А към нея се долавяше и нещо друго, може би последните остатъци от умората, или пък нови грижи.
Скъпата Филис ми съобщи, че желаеш да ме видиш, рече Харди и внимателно затвори вратата зад гърба си. О, да. Двете думи бяха казани по-отделно, въздухът шумно напусна гърдите на Грем, нещата на Сал са готови за пренасене. Харди добре знаеше за какви неща става въпрос. Личните вещи на Сал, прибрани на временно съхранение в съдебния склад като веществени доказателства, плюс обзавеждането на жилището му, откарано в едно от общинските хранилища. Прибирането на тези вещи, последното посещение в съдебната палата, всичко това беше част от емоционалното натоварване, свързано с делото. Последната му част. Колебанието на Харди продължи точно 2 секунди. Знаеше, че това ще глътне остатъка от деня, но личните вещи на Сал бяха по-важни. Може би защото с тях беше свързан един от най-големите му провали. Окей, кимна той. Само ми дай 5 минути да прослушам телефонния секретар. Върху касетата бяха записани 7 обаждания. Третото беше от някоя си Джини Уолш, която беше позванила по повод обявата за Джоан Синглтери. Харди набра оставения номер, но насреща никой не вдигна. Веднага след присъдата Грем изрази желание да открият Синглтери или децата и да им изпратят парите. В сърцето на Харди потрепна топло чувство, което много приличаше на гордост. Джордж и Дебра проявиха очаквания скептицизъм относно съществуването на тази жена, да не говорим за инструкциите на Сал парите да бъдат предадени именно на нея. Но явно осъзнали, че това е единственият начин да сложат ръка върху тези пари без да се стига до съдебни дела, те приеха предложението на Грем да направят един последен опит за издирване на Синглтери чрез обяви във вестниците, но с оговорката, че ако той се окаже неуспешен, тримата ще разделят 50-те бона помежду си. След кратко колебание Грем прие. Може би защото беше изчислил, че съдебната делба така или иначе ще глътне почти цялата сума. За сметка на това направи всичко възможно издирването да бъде ефективно. Зарязаха досегашната стратегия за пускане на малки обяви в 30-40 национални ежедневника предложена от Харди и решиха да я заменят с 5 см кръв в спортните страници на 5-те най-големи вестници в Калифорния, плюс 3 см кръв в Wall Street Journal. Обявите трябваше да излизат в продължение на една седмица и това глътна повечето от парите, които Грем бе оставил на съхранение край Кайсинг. Седмицата изтече преди 2 дни, в неделя. Харди знаеше, че не бива да храни надежди от едно телефонно обаждане. Още по време на процеса беше получил поне 5-6 такива, всичките абсолютно фалшиви. Но въпреки това кръвта му кипна. Процесът беше приключил успешно, макар че до обявяването на присъдата почти не мигна. През цялото време не можеше да се отърве от чувството, че нещо остана недовършено. И това нещо беше съвсем ясно, убиецът на Сал Русо така и си остана ненаказан. Харди не можеше да се отърве от чувството, че този факт има пряко отношение към таинствената Джоан Синглтери. И, разбира се, ясно съзнаваше, че ако Синглтери е била свързана по някакъв начин с убиеца, тя със сигурност също е мъртва. А ако случайно не е, обявата във вестниците я поставяше в смъртна заплаха. По тази причина решиха да пускат кратки и общо взето трудно забележими съобщения. Името Джоан Синглтери, телефонният номер на Харди и обещание за възнаграждение. Толкова. Нито дума за Грем, Сал или самият Харди. На път за съдебната палата се отбиха в централните складове, заемащи едно обширно пространство южно от Маркет Стрит. След завършването на центъра Москоун и предстоящото строителство на новия стадион на Giants в China Basin този квартал значително се съживи, но голяма част от терените между Market Street и съдебната палата, включително Lions Arms, продължаваха да изглеждат така, както през последните 30 години, запуснати, грозни и тъжни. Грем набра комбинацията за вдигане на бариерата и колата бавно навлезе в просторното затворено пространство, където се даваха складове под найм. Мазилката по стените се ронеше, железните врати бяха покрити с ръжда. Придвижваха се бавно по край дълга редица абсолютно еднакви сгради, после свърнаха за дъгъла. Супер местенце, отбеляза Харди. Няколко балона, духов оркестър и купонът е готов. Разбира се, ако имаш въображение. Още преди седмица беше взел ключа от интендантската служба на съда. Обеща да го върне веднага след като свършат. В бокса бяха всичките вещи от апартамента на Сал.
Греъм се забави за миг, може би, за да се подготви за лошото време навън, а може би и поради душевни терзания. После отвори вратата на колата и слезе. Вятърът се беше усилил и вдигаше облаци прах, примесени с нечистоти. Трябва да приключим с това, рече сякаш на себе си той и се зае да отключва масивния катинар. Клетката беше малка, може би не повече от 2 на 3. Но въпреки това не беше пълна. Без да губят повече време, те започнаха да изнасят вещите и да ги слагат в багажника на БМВ-то. 5-6 кашона с книги и вехтори, кухненска посуда и принадлежности за баня, няколко албума с снимки. Дрехи, подходящи единствено за армията на спасението. Харди изведнъж си даде сметка, че ги вижда за пръв път, вероятно защото нито една от тези вещи не беше включена в списъка на веществените доказателства. Не са ми трябвали, успокои се той. И без тях спечелих. Но чувството на неудовлетворение остана. Греъм вдигна от пода правоъгълно парче шперплат и безмълвно му го подаде. Това пък защо е тук? Очуди се Харди. Всъщност, няма значение. Видях, че до входа има контейнер за буклук. Върху лицето на Греъм се изписа обида и гняв. Но той бързо съобрази, че Харди гледа шперплата от обратната страна и чертите му се разведриха. Обърни го. Светлината беше добра и картината се виждаше съвсем ясно, въпреки тънкия живописен слой, под който прозираше дървото, закотвената на пристена лодка и момчето с счупената въдица, изправено до перилата. Какво е това? Попита Харди. Греъм свира мене. В ръцете си държеше поредния кашон и чакаше да го подаде на Харди. Една от картините на Сал. Баща ти е рисувал. Греъм остави кашона и се приближи. Доста го е бивало, нали? Харди кимна, после се взрява в фона. Къде е това? Неговото място на пристена. От времето, когато все още е имал лодката. Ето тук се вижда името й. Да, кимна Харди и опря показалец в опожарената сграда, която се виждаше отзад. А това какво е? Грото. Нарисувал го е след пожара. Тогава е изгубил и лодката си, нали? И тя ли е изгоряла? Не. Мисля, че я е продал, но доста по-късно. На части, защото вече била разнебитена. Тук също изглежда разнебитена, отбеляза Харди. Вероятно рисунката е била направена малко преди продажбата. Внезапен порив на вятъра за малко не изтръгна картината от ръцете му. Греъм се замисли, после поклати глава. Не. Сигурен съм, че я нарисува веднага след пожара. Вече живеехме в имението, нарисува я в гаража. Очите му се спряха върху парчето шперплат, много си я обичаше. Била е окачена в жилището му, нали? Над дивана, кимна Греъм, после забеляза удивеното и леко объркано изражение на Харди. Какво има? Много е силна, просто не мога да откъсна очите си от нея. Сал доста губиваше с четката, съгласи се Греъм. Може би ще я окача у дома. А сега би ли поел този последен кашон? Депозитарът за съхраняване на веществените доказателства представляваше едно огромно помещение в сърцето на палатата, което приличаше на стара библиотека, превърната в автомобилен сервиз. И миришеше така, сякаш тук наистина сменяха масла. Разделена на отделни клетки отделена мрежа, с осветени от голи кружки зеленикави стени, тази зала излъчваше типичната за цялата сграда мрачна атмосфера, дори и нещо повече. Сара чакаше пред гишето. Харди се наведе и остави в краката си вярното адвокатско куфърче, което по навик носеше навсякъде със себе си. Вдигна глава, видя как Греъм поздравява с целувка младата жена в полицейска униформа, веждите му смаяно се повдигнаха. После си даде сметка, че дежурният полицай едва ли е запомнил Греъм, пък и да го беше запомнил, това вече нямаше никакво значение. Неговият клиент беше свободен гражданин и можеше да целува ченгетата колкото си ще. В случая това занимание му отне някакви си нищожни 2 минути. В качеството си на полицейски инспектор, извършил съответния арест, Сара трябваше да подпише няколко формуляра и това беше всичко. Къде е Марсел? Дружелюбно и се усмихна Харди. Този следобед съм в почивка, изгледа го тя. Не каза нищо повече, очевидно решила, че отговорът е достатъчно изчерпателен. Последиците от връзката с Греъм вече са започнали да се проявяват с пълна сила, рече си Харди. Историята гръмна в пресата само една седмица след процеса. Решил, че днес не е време да засяга тази тема, той спокойно се извърна към гишето. Върху него бяха поставени 3 кашона.
Първите два съдържаха всички хвърчащи бумаги и документи, открити в жилището на Сал, а третият, значително по-малък, бе определен за съдържанието на домашния му сейф. Върху стената му акуратно бе залепен етикет, на който с черен маркер беше написано «С». Русо Диез 97-101254, сейф Еванс Ланье отдел убийства. Греъм отвори именно този кашон, на лицето му се появи колеблива усмивка, главата му леко кимна. «Всичките ли са там?» попита Сара. «Поне така изглежда», отвърна той. Казах му, че никой не може да пипа веществените доказателства, но той не ми повярва, извърна се Сара към Харди. «Защото е доверчива душа», добави Греъм. «Значи имаш късмет», отсече Харди и започна да подрежда на гишето пачките 100-доларови банкноти. «Все пак нека ги преброим». След миг беше готов. Облещи очи, дежурният полицай го попита дали си е осигурил охрана. Но Харди не му обърна внимание и придърпа една кутия за обувки, поставена редом с кашона. Бейсболните картички бяха прекалено малки, за да я запълнят и някой ги бе прикрепил към дъното с помощта на смачкани вестници. Греъм протегна ръце към тях, но Харди го изпревари. «Какво ще кажете, ако сложим парите обратно в кашона?» обади се Сара. «Всичко ще сложим обратно», кимна Харди. «Явно нищо не е пипано, сега трябва да намерим безопасно място». «Така мисля и аз», рече Греъм, после бръкна в кашона, извади един стар колан от напукана кожа и го уви около кръста си. «Дали ще се намери майстор да му сложи нова тука?» Очевидно искаше да запази нещо за спомен от баща си, но коланът едва ли беше най-добрият избор. Стар, напукан, от груба необработена кожа. «Жалко, че ми е голям», промърмори той, издостегнатия си корем, усмихна се и го подаде на Харди. «Но на теб положително ще ти стане. Ще го пробваш ли?» «Можеш да бъдеш благодарен, че между нас присъства дама», ледено процеди Харди. «Но вероятно имаш представа какъв отговор съм готов да ти дам». Натовариха кашоните на задната седалка на BMW-то, тъй като багажникът вече беше препълнен. Използвайки Сара като въоръжена охрана, Греъм реши да остави парите и картичките в някоя от пощенските касети, а за останалите вещи да мислят след като ги закарат в Еджуд. Харди отказа да го оставят някъде в центъра, тъй като беше намислил отново да потърси жената, оставила номера си във връзка с Синглтери. Не бе споменал нищо пред Греъм, тъй като не искаше да го разочарова в случай на неуспех. Мощният мотор тихо боботеше, Греъм и Сара бяха готови да потеглят. «Какво откри за картичките?» Не се стърпя Харди. «Още проверявам как вървят», отвърна Греъм. «По всичко личи, че ще струват някъде между 40 и 50. И тях ли ще разделиш с Джордж и Дебра?» «Страхувам се, че точно така ще направя», свира мене Греъм. «Без Синглтери просто нямам друг избор». Сара се приведе към страничното стъкло. Освен това възнамерява да декларира и доходите си от софтбол, подхвърли тя. Харди тихо подсвирна. «После да не ме ангажираш за някое дело с данъчните». «Промених се», уведоми го с напълно сериозен тон Греъм. «Решил съм да декларирам всеки цент, който ще печеля от тук нататък, чак до края на дните си. Нямам намерение отново да се озова в затвора, чуваш ли?» «Чувам», тържествено кимна Харди. «Явно ти си великолепен пример за възпитателната сила на нашата наказателна система. Влезеш ли в пандиза за няколко месеца, излизаш напълно нов човек». Прибра се в кантората и първата му работа беше да набере номерът на непознатата жена. Този път на среща вдигнаха още на втория сигнал. «Ало, Джини Уолш?» На телефона отвърна млад женски глас на фона на бебешки плач. «Вие ли сте ме търсили по повод една обява във вестниците?» «Да, аз. Искам да разбера дали ще получа наградата, която сте обявили. Малко пари наистина ще ми дойдат добре». «Възможно е», предпазливо отвърна Харди. «Но ние всъщност търсим самата Джоан Синглтери. Вие познавате ли я?» «Разбира се, нали за това ви се обадих. Джоан Синглтери бе моята майка». Миналото време накара Харди да стане на крака, а допълнението на младата жена го прати обратно на мястото му. Тя почина преди около 4 години. «Бихте ли отговорили на няколко въпроса, свързани с нея?» «Да, разбира се. Но все пак бих желала да зная с кого разговарям». Харди се извини. «Името ми е Дизмъс Харди, адвокат от Сан-Франциско». «От Сан-Франциско ли? Това е ужасно далеч от тук. А вие къде живеете?»
Юрека. Харди разтвори бележника си на чиста страница. Юрека се намираше в община Хумболт, Калифорния, на около 500 км северно от Сан-Франциско, старо пристанище, използвано някога за превозване на дървен материал. Майка ви също ли живееше в Юрека? Попита той. Да. Постоянно. Един момент. Жената остави слушалката, гласът й долетя някъде отдалеч, приглушен и сърдит. Не го слагай там, Британи. Мама и сега ще дойде при теб. Харди мълчеше и чакаше. Моля да ме извините, отново взе слушалката Джини. Докъде бяхме стигнали? Майка ви винаги ли е живяла в Юрека? Почти през целия си живот. Родена е тук. Известно време е живяла в Сан-Франциско, но после отново се е прибрала. Но там, при вас е била с друга фамилия, Палмиери. Джоан Палмиери. А когато се върна тук, се омъжи за Рон Синглтери. Как казахте, че е било името и в Сан-Франциско? Попита със свито сърце Харди. Палмиери, повтори Джини и му продиктува името буква по буква. Познавате ли човек на име Сал Русо? Попита Харди. Не. Да сте чували това име от майка си? Сал Русо. Насреща настъпи кратко мълчание. Не, нищо не ми говори. Тя познавала ли е този човек? Означава ли това, че аз няма да получа наградата? Британи, престани. Явно детето в стаята ангажираше вниманието на Джини Уолш почти толкова, колкото и мисълта за наградата. Харди се колебаеше дали да прекъсне този разговор, или да се опита да научи нещо повече. Най-сетне откри някаква следа от Джоан Синглтери, откри и ново име, което изискваше пълно проучване. Палмиери. Благодари на Джини и обеща да се обади отново. Възбудата му вече беше толкова силна, че ръцете му затрепериха. Предчувствието му се превръщаше в действителност. Още не знаеше точния механизъм на това, което предстои, но беше сигурен, че Джоан Синглтери ще го отведе при убиеца на Сал Русо.